Уиски Джак. Кучи син такъв. Командирът подкара в лек тръс през прахоляка към авангарда на малазанската армия. Тук намери Дожек, с корлът от едната страна и Круппе от другата, дебеланкото се клатушкаше като пиян на гърба на едно муле и махаше бясно с ръце да отпъди рояците комари. Напаст са тези твари вредни. Круппе отчаян. Вятърът скоро ще се усили, изръмжа Дожек. Наближаваме хълмове. Корлът подкара до Уиски Джак. Как е тя, командире? Той се намръщи. Все така. Духът ти е смачкан и посърнал също като тялото й. Създала си е някакъв образ на смъртта, който я кара да бяга от нея с ужас. Тат. Силвър Фокс се чувства изоставена от майка си. Това събужда горчивина. Вече не приема компанията ни. Това според мен се превръща в борба на воля. Самотата е последното нещо, от което тя има нужда, Корлът. В това отношение е като майка си, както отбеляза току-що. Той въздъхна и се намести в седлото. Мислите му се зареяха, беше уморен, кракът му се беше схванал и го болеше. Сънят все му убягваше. Не бяха чули буквално нищо за Паран и подпалвачите на мостове. Лабиринтите бяха станали непроходими. А и не бяха сигурни нито дали е започнала обсадата на Капустан, нито каква е съдбата на града. Уиски Джак беше започнал да съжалява, че бе отпратил черните моранти. Армиите на Дожек и Брут крачеха към непознатото. Дори старата и нейните роднини не се бяха мяркали от цяла седмица. Всичко е заради проклетите лабиринти и покварата, която ги е запълнила. Закъсняват, измърмори Дожек. И нищо повече, Круппе ви уверява до един. Спомнете си последната доставка. Три коня, останали в предния фургон, другите – убити и откъснати от поводите. Четирима акционери изчезнали, душите им и вещите пръснати от пъклените ветрове, а самата търговка ни жива, ни умряла беше. Предупреждението беше ясно, приятели. Лабиринтите са изложени на риск. И докато се приближаваме към тоя домин, покварата става все по... покварена. Но ти въпреки всичко настояваш, че ще успеят да пробият. Круппе го твърди най-убедено, върховен юмрук. Търговска гилдия Тригали държи на договорите си. Не са за подценяване те, о, не. Днес трябва да доставят продоволствието. Следователно, продоволствието ще бъде доставено. И, при условие, че молбата на Круппе бъде зачетена, сред това продоволствие ще има и съндъци с най-добрия репелент срещу насекоми, създаван някога от вездесъщите алхимици на Дароджистан. Уиски Джак се наведе към Корлът. Къде върви тя в колоната? Най-отзад, командире. А някой наблюдава ли я? Жената Тайст Анди хвърли поглед през рамо и се намръщи. А трябва ли? Откъде да знам, в името на гуглата? Сопна се той. И се наваси. Прощавай, Корлът. Ще я потърся. Обърна коня и препусна в галоп. Да, кисели ставаме, замърмори Круппе, след като командирът се отдалечи. Не и благият Круппе, за когото всички грозни слова бръмчат безвредно над невъзмутимата му главица и се губят в пустия етер. А стрелите, прицелени по-ниско, о, те просто отскачат от обилното самообладание на Круппе. Тлъстото, искаш да кажеш, подхвърли Дожек, отри прахта от челото си, после се наведе и се изхрачи на земята. Хеме, Круппе, хубавичко уплътнен и неуязвим, нехайно се подсмихва на злобната насмешка на върховния юмрук. Тъкмо в тази пряма войнишка грубост трябва да се къпе човек,
когато е тръгнал в поход на левги и левги от цивилизацията. Антидот срещу плъховете в градските канавки, освежителен балсам срещу сардоничната палячовщина на знатните особи. Защо да боцкаш с игла, като можеш да удреш с чук, а? Круппе вдишва дълбоко, но не чак толкова дълбоко, че да го задави прашливата воня на дивото. Тези безхитростни словца. Живо трябва да превключи интелектът от сложните и деликатни стъпки на дворцовия танц към дивашкия тътен на бутуши в прахтяща каденца. Гуглата да ме вземе дано, измърмори корлът на върховния юмрук. Успяхте все пак да му влезете под кожата. Дожек се ухили доволно. Уиски Джаки изкара коня си встрани от прииждащите походни колони и спря да изчака риергарда. Риви се виждаха навсякъде. Движеха се сами или на малки групи, метнали дългите си копия на раменете си. С загорели от слънцето лица, крачеха с леки стъпки, неподвластни сякаш на горещината и неизтощени от многото левги. Караха стадото на бедерините успоредно на армиите на една трета левга на север. В празнината между двата потока се мяркаха хора от племето, връщаха се от стадото или поемаха натам. Понякога с тях имаше и кола, тръгнала празна на север или натоварена с животински труп обратно към човешката река. Ариергардът се приближи, обкръжен от малазански конници, достатъчно на брой, за да притъпят изненадваща атака достатъчно дълго, та да могат главните сили да обърнат и да им се притекат на помощ. Командирът откачи меха от седлото, отпи глътка вода и присви очи да огледа войниците си. После, доволен, подкара в лек тръс, примижал в стелещите се облаци прах. Тя крачеше в един такъв облак, сякаш търсеше уединение, със стъпка, така напомняща за Татърсейл, че тръпки полазиха по гръбнака му. На 20 крачки зад нея с отмерена стъпка крачеха две малазански пехотинки, спреметнати през раменете арбалети и спуснати забрала на шлемовете. Командирът изчака, докато го подминат, обърна коня и бавно пое след тях. След няколко мига се изравни с двете морски пехотинки. Те го погледнаха. Не отдадоха чест, при бойни условия уставът не го предвиждаше. Жената откъм него само кимна отсечено. Командире! Дошли сте да изядете полагащия ви се дял прах, а? А вие как си спечелихте тази привилегия? Доброволно, сър, отвърна другата жена. Она е отпред е Татърсейл. Да, знаем, нарича се Силвърфукс, но не може да ни заблуди. Тя си е нашият кадрови мак. И решихте да й пазите гърба. Да? Честна сделка, сър. Винаги. А двете достатъчни ли сте? Първата се засмя. Двете сме проклети от гуглата убийци, аз и сестра ми. Сър, по две стрели на минута пускаме и двете. А като не стига времето за това, превключваме на мечовете по един във всяка ръка. А като се издънят и те, копията. А като ни свърши желязото, на зъби минаваме, сър, израмжа другата. Сколко братя сте отраснали? Седмина, само че те избягаха, който когато можа. Както и татенцето де. Ама майка се оправяше по-добре без него и не беше празна закана, когато го каза. Уиски Джак се приближи още и нави левия си ръкав. Наведе се от седлото и показа оголената си ръка на двете пехотинки. Тия белези виждате ли ги? Не, тия по-горе. Хубава захапка, отбеляза по-близката жена. Само че много малка нещо. На пет беше малката банши. Аз бях на 16. Първата битка, която съм губил. А стана ли войник момичето, командире? Той се изправи и смъкна ръкава си. Гуглата да ме вземе? Не. Като стана на 12, тръгна да си търси крал за мъж. Така поне твърдеше. От тогава нито съм я виждал, нито съм я чувал.
Аз слагам, че го е намерила, сър, каза първата жена. Ако е като вас. Е, сега вече ме задави не само спрах, войник. Продължавайте. Подкара напред и настигна Силвър Фокс. Готови са вече да умрат за теб, каза тя, след като се изравниха. Знам, не го правиш нарочно. Всичко е непредвидимо, когато си човешко същество, стари приятелю. Това те прави толкова опасен. Нищо чудно, че вървиш така сама, отвърна той. Усмивката й беше язвителна. Знаеш ли, много си приличаме с теб. Трябва само да подложим шепите си и 10 000 човешки души се втурват да ги напълнят. И от време на време някой от нас го осъзнава и внезапният, смазващ товар ни втвърдява още по-дълбоко отвътре. А онова, което е било меко, става все по-малко и все по-слабо. Не по-слабо, Силвър Фокс. По-скоро, по-съсредоточено, по-избирателно. Това, че изобщо усещаш бремето, е доказателство, че си оставаш живо и здраво. Има разлика все пак, рече тя. За теб 10 000 души. За мен 100 000. Той свира мене. Силвър Фокс понечи да продължи, но в този миг рязък пукот изпълни въздуха зад тях. Обърнаха се рязко и видяха на 1000 крачки назад дивашки разцепено небе, от което се изля река от пурпур. Двете пехотинки вече бяха смъкнали арбалетите. Високата степна трева от двете страни на пътя почерня и се сгърчи. Доехтяха далечни викове, ривите бяха видели огнения взрив. Фургонът на Тригали, който се появи от разлома, гореше с черни пламъци. Самите коне, погълнати от огъня, изцвилиха в ужас и скочиха върху лумналата в пламъци земя. След миг пожарът ги помете и фургонът се затъркаля сам, понесен от инерцията през пурпурния разлив. Едното предно колело се откачи и грамадното возило спря, завъртя се, от двете му страни западаха изгорели тела. После се килна на една страна сред взрив от черни пламъци. Вторият фургон, който изникна пред очите им, бе облизан от същия магически огън, макар че все още се държеше. Ореол от защитна магия бе обкръжил 8-те коня. Впрягът се тресеше, докато излизаше стътен, цопна тежко в реката от кръв, която се заизлива от портала. Коларят, изправен като обезумяло привидение, с развято на метало, ръсещо черен пламък, изрева предупредително на двете морски пехотинки, преди да свие рязко настрани и да зоре в коловозите. Конете залитнаха, задърпаха огромния фургон на две колелета, той се килна и едната му страна с трясък се удари в земята. Един от пазачите, вкопчил се в ритлата, бе изхвърлен от удара и плесна в прииждащата река. Омазаната му в червено ръка се надигна над пороя, после потъна и изчезна. Конете и фургонът изгромолиха на десетина крачки от войниците, забавиха ход извън реката и пламъците бързо загаснаха. Появи се трети фургон. След него още един и още един. Возилото, което изкочи след тях, беше голямо колкото къща. Търкаляше се върху десетки железни колелета, обрамчени с искряща магия. Над 30 товарни коня го тегляха, но, прецени Уиски Джак, дори толкова много яки животни нямаше да са достатъчни, ако не беше осезаемата магия, понесла огромната тежест на фургона. Зад него порталът рязко се затвори, с последно изригване на кръв. Командирът погледна надолу и видя, че краката на коня са затънали до глезените във вече забавящото се течение. Обърна се към Силвър Фокс. Тя стоеше вкученена и гледаше гъстата пурпурна течност, заляла голите и пръстци. Тази кръв е негова, промълви бавно, почти невярващо. Чия? Тя вдигна очи към него, объркана. На древен бог. На, приятел. Това запълва лабиринтите.
Той е ранен. Ранен? Може би фатално. Богове, лабиринтите, Уиски Джак изруга, стисна юздите и срита коня в галоп сред плискащата се кръв към гигантския фургон. Страните му бяха разядени от огромни отвори. Там, където се бяха вкопчили пазачите, се виждаха обгорели петна. Над целия впряг се носеше дим. От задницата скачаха хора, залитаха като слепи, стенеха, сякаш душите им се изтръгнати от телата. Видя стражи да падат на колене в лепкавата кръв, да плачат и да се кланят в оглушителната тишина. Страничната врата откъм Уиски Джак се отвори. Появи се уморена жена и се притекоха да й помогнат да слезе. Тя прогони с вял жест с пътниците си и бутушите изтъпиха в червената тревиста тиня. Командирът скочи от седлото. Зачервените от умора очи на търговката се спряха върху него и тя изхриптя изтощено. Моля да ни извините за забавенето, сър. Доколкото схващам, ще трябва да си потърсите друг начин за връщане в Дароджистан, каза Уиски Джак и измери с око фургона зад нея. Ще го решим, след като преценим щетите. Жената се обърна към прашния облак на изток. Войската ви спряла ли е вече за нощен лагер? Не се съмнявам, че вече е разпоредено. Добре. Не сме във форма да ви гоним. Забелязах. Трима пазачи, акционери, излязоха от един от предните фургони. Залитаха под тежеста на огромна, чудовищна ръка, откъсната от рамото, от която все още капеше кръв. Три ноктести пръста и два противоположни палеца потръпваха и се гърчеха само на педя от лицето на един от пазачите. Тримата се хилеха. Този още беше там, Харадас. Другите трима обаче ги изтървахме. Е, не е ли прелест? Харадас затвори очи и въздъхна. Атаката дойде много рано, заобяснява тя на Уиски Джак. Десетки демони. Сигурно се бяха объркали и подплашили също като нас. И защо трябва да ви нападат? Не беше нападение, сър, заговори един от пазачите. Просто искаха да ги качим и да ги измъкнем от кошмара. Щяхме да се съгласим даже, ама много тежки бяха. А и гаранция не подписаха, намеси се друг. Ние им предложихме да заложат нещо, обаче. Достатъчно, прекъсна го Харадас. Махнете го това нещо от тука. Но тримата се бяха приближили твърде много до предното колело на грамадния фургон и демонската ръка го стисна рязко. Тримата се дръпнаха същисани. Ръката увисна от колелото. О, това вече е върхът! Сопна се Харадас. Е, и кога ще се отървем от това? Ами, когато пръстите се изморят, предполагам, каза един от пазачите и погледна намръщено ръката. Малко ще подрусва известно време, скъпа. Съжалявам. От войсковата колона се приближи конен отряд. Ескортът ви пристигна, каза Уиски Джак. Ще ви помолим за подробен доклад за пътуването ви, госпожо. Съветвам ви да отдъхнете до вечерта, подробностите по разпределянето ги оставете на помощниците си. Тя кимна. Да, така ще направя. Командирът се огледа за Силвър Фокс. Беше тръгнала отново, двете пехотинки вървяха по петите й. Кръвта на Бога беше зацапала бутушите им и краката на Риви. На 200 и повече крачки земята приличаше на мръсен и раздран червен килим. Мислите на Калор бяха мрачни, както винаги. Прах и пепелища. Глупците дърдорят ли дърдорят в командната шатра? Суетна загуба на време. Смърт се излива от лабиринтите. Много важно. Редът рухва в хаос, съкрушен от самите ограничения, които е наложил. Светът ще се справи много по-добре без магове. Аз поне няма да скърбя за кончината на чародейството. Единствената свещ,
поръсена със стритите къщчета от редкия и сушен морски червей, вдигаше гъст тежък дим, който изпълваше шатрата. Сенки пълзяха под стелещите се сиви вълма. Мигащата жълтеникава светлина подскачаше по древната, толкова често кърпена броня. Седнал в богато украсение обкован с желязо трон, Калор вдишваше дълбоко ободряващите пушици. Алхимията не е магия. Тайнствата на естествения свят съдържат много повече чудеса, отколкото и най-великият маг може да сътвори за хиляда живота. Тези вековни свещи, например, много добре са наречени. Ето, че още един пласт живот се всмуква в плътта и костите ми. Усещам го с всяко вдишване. И добре, че е така. Кой би пожелал да живее вечно в тяло, станало твърде крехко, за да може да се движи? Нови 100 години, спечелени само за една нощ, извлечени от дълбините на това единствено стълбче восък. А имам още десетки и десетки. Въпреки безкрайния низ от десетилетия и столетия, въпреки безкрайната скука на бездействието, тази така неотменна част от живота, все пак имаше мигове. Мигове, в които трябва да действам, бързо, с увереност. Има същества, които ловят жертвите си, без да се движат. Когато станат съвършено неподвижни, те са най-опасни. Аз съм такова същество. Винаги съм бил такова, ала всички, които ме познават ги. Няма. Дечицата, които сега са около мен, с техните бъбриви грижи, са слепи за ловеца сред тях. Слепи! Стискаше с побелелите си ръце облегалките на трона, газеше спомените си, извличаше ги като трупове, изровени от земята, придърпваше за миг образите им към вътрешния си взор, преди да ги захвърли и да продължи. 80 могъщи чародея сплели ръце, извисили гласовете си в хор. Жадни за мощ. Търсещи от едно далечно, неведомо селение. Неподозиращ, обзет от любопитство, богът, странник в това странно място, пристъпва, а после изтраква капанът. Пропада, разкъсане на къщета, ала все пак е жив. Смъкнат долу, сгромолясал се върху цял нещастен континент, заличавайки лабиринти. Самият той, разбит, прекършен, осъкатен. 80 могъщи чародея решили да ми се опълчат и с това освободили кошмар, който се надига отново след хилядолетия. Глупци! Сега са прах и пепелища. Трима богове, връхлитащи срещу селението ми. Твърде много обиди им беше нанесла ръката ми. Съществуването ми бе събудило много повече от гняв и затова се съюзиха, за да ме съкрушат веднъж и завинаги. В невежеството си бяха решили, че ще играя по техните правила. Или ще се бия, или ще отстъпя владението си. О, как се изненадаха, когато нагазиха в империята, за да не заварят там. Нищо живо. Нищо освен натрошени кости и мъртва пепел. Не можеха да разберат. Никога не са могли, че нищо не бих отстъпил. Вместо да предам всичко, което бях сътворил, аз го унищожих. Това е привилегията на Създателя – да дадеш, а после да отнемеш. Никога не ще забравя смъртния вик на света, защото той беше моят вик на триумф. А един от вас е останал и ме преследва отново. О, зная, че си ти, Карул. Ала вместо мен ти си намери друг враг и той те убива. Бавно, сладостно. Върна се в този свят, за да умреш, както те предупредих. И знаеш ли? Сестра ти също се огъна под древното ми проклятие. Толкова малко е останало от нея, дали ще се съвземе изобщо? Не, доколкото зависи от мен. Смътна усмивка заигра по набръчканото му бледо лице. Пред него бавно започна да се оформя портал и той присви очи. Отзейналият отвор блъвна поквара. На прага се очерта фигура.
висока, мършева, с обезобразено лице, огромни кървави рани в плата, счупена кост, лъснала на светлината на свеща. Порталът се затвори след Джага и той застана отпуснат, очите му бляскаха като тъмни локви. Нося поздрави от Сакатия бог, каза Джагът. На теб, Калор, помълча да огледа вътрешността на шатрата и на огромната ти империя. Изкушаваш ме, изхриптя Калор, да понашаря още пострадалото ти лице, Гетол. Империята ми може да я няма вече, но този трон няма да го предам. Точно ти от всички би трябвало да си разбрал, че амбициите ми не са свършили и че съм търпелив. Гетол се изсмя мрачно. Ех, скъпи ми Калор, за мен ти си изключение от правилото, че търпението е добродетел. Мога да те унищожа, Джагът, все едно кого наричаш свой господар напоследък. Мога да довърша започнатото от таланта, който те е наказал. Съмняваш ли се? Определено не, небрежно отвърна Гетол. Виждал съм те как въртиш двуръчния си меч. Прибери тогава словесните си ножове и ми кажи за какво си дошъл. Най-напред, извинение, че прекъснах съсредоточението ти. Сега ще обясня. Аз съм вестителят на Сакатия бог. Да, в драконовата колода се появи нов дом. Домът на оковите. Първите тълкования вече се появиха и скоро всеки гадател ще започне да търси смисъла им. И очакваш този гамбит да подейства. И сумтя Калор. Този дом ще бъде нападнат. Заличен. О, битката вече е започнала, старче. Едва ли си сляп за това, а и за факта, че ние печелим. Очите на Калор се присвиха на цепки. Отравянето на лабиринтите. Сакатият бог е глупак. Какъв смисъл има да унищожава силата, която му е нужна, за да утвърди претенциите си? Без лабиринтите драконовата колода е нищо. Названието отрова е погрешно, Калор. По-скоро помисли за заразата, като за нещо налагащо. Промяна на лабиринтите. Да, онези, които и се противопоставят, гледат на нея като на гибелна проява, като на отрова, наистина. Но само защото основната й цел е да направи лабиринтите непроходими за тях. Слугите на Сакатия бог обаче ще могат да пътуват свободно по пътищата им. Не съм слуга на никого, изръмжа Калор. Постът на върховен крал е вакантен в дома на оковите на Сакатия бог. Калор свира мене. Обаче се изисква да си цапам коленете пред Сакатия. Подобни жестове не се изискват от върховния крал. Домът на оковите съществува извън влиянието на Сакатия бог. Не е ли очевидно? Той е окован в края на краищата. Заклещен в един безжизнен къс на отдавна мъртъв лабиринт. Прикован към плата на спящата богиня. Да, това се оказа единственият му източник на сила, но е ограничен. Разбери, Калор, сега Сакатият бог хвърля дома на оковите в света, оставя го на собствената му съдба. Оцеляването зависи от онези, които поемат титлите му. На някой от тях Сакатият бог може да влияе, макар и непряко, но други, като краля на върховен дом окови, трябва да се смятат за свободни. Ако е така, изръмжа след дълго мълчание Калор, защо ти не си кралят? Гетол сведе глава. Висока чест ми оказахте, сър. Но съм доволен да си остана вестителя. Заради заблудата, че вестоносецът винаги е щаден, каквито и вести да носи. Никога не си бил умен като брат си, нали? Готос сигурно се смее някъде. Готос никога не се смее. Но като знам къде гние сега, аз се смея. Често. Виж, ако трябва да се задържа тук още, за да чакам отговора ти, присъствието ми може да се засече. Наблизо има Тайст Анди. Много близо. Да не говорим за Каладан Брут.
Имаш късмет, че Аномандър Рейк си отиде, върна се на лунния къс, където и да е той. Местоположението му трябва да се открие и да се съобщи на Сакатия бог. Сивокосият войн вдигна вежда. Задача за краля? Нима предателството ожилва чувството ти за чест, Калор? Ако го наречеш внезапен стратегически обрат, не жили толкова. Това, което искам в замяна, е една възможност, а Сакатият бог да я уреди както благоволи. И какво е естеството на тази възможност, върховни кралю? Калур се усмихна, после лицето му се вкучени. Жената. Силвър Фукс. Миг на уязвимост, само това искам. Гетол бавно се поклони. Аз съм вашият вестител, ваше величество, и ще предам желанията ви на Сакатия бог. Кажи ми, преди да си тръгнеш. Този трон подходящ ли е за дома на оковите, Гетол? Джагатът огледа на щърбеното, обковано с ръждиво желязо дърво, забеляза пукнатините по него. Определено става, ваше величество. Марш тогава. Вестителят отново се поклони, а порталът зад него се разтвори. След миг той пристъпи зад днешком и изчезна. Димът от свеща се завихри след затворения портал, а Калор вдиша дълбоко и добави още години и години към подновената си сила. Седеше вкучанен. Ловец, готов да скочи от засадата. Светкавично. Смъртоносно. Уиски Джак излезе от командната шатра и вдигна очи към звездната шир. Отдавна не се беше чувствал толкова уморен. Чу зад себе си стъпки и след малко една мека дългопръста длан се отпусна на рамото му. От допира го обляха топли вълни. Хубаво би било поне веднъж да чуем добра вест, промълви Корлът. Той изпъшка. Виждам тревогата в очите ти, Уиски Джак. Списъкът е дълъг, нали? Твоите подпалвачи на мостове, Силвър Фукс, майка й, а сега и тази атака на лабиринтите. Вървим напред слепешком. Толкова много неизвестни. Дали Капустан се държи все още или е паднал? И какво става с Троц? Апаран? А бързия Бен? Знам го този списък, Корлът. Извинявай. Просто споделям тревогите ти. Той я изгледа. Прощавай, но защо? Тази война не е твоя. Духове подземни, дори този свят не е твой. Защо се поддаваш на нуждите му? Въздъхна дълбоко, погледът му отново се върна на нощното небе. Този въпрос си задавахме често в началото на кампаниите. Помня, в леса на Черното псе, как се натъкнахме веднъж на шепа от твоите родственици. Една моранска проклетие ги беше свалила. Отделение от редовните части оглеждаше телата им за плячка. Ругаеха, не можеха да намерят нищо ценно. Няколко стегнати на възли цветни парцалчета, гладко камъче, прости оръжия, все неща, които можеш да намериш на най-скапания пазар във всеки град. Помълча и продължи. И помня как се замислих тогава, как са живели тези същества. Какви са били мечтите, стремежите им? Дали ще липсват на близките си? Мхаби веднъж спомена, че ривите са се нагърбили с задачата да погребват падналите тайст Анди. Е, ние направихме същото в онзи лес. Изгонихме пехотинците. Погребахме мъртвите ви, Корлът. Почетохме душите им по малазански обичай. Очите й бяха бездънни. Защо? Тихо попита тя. Уиски Джак се намръщи. Защо ги погребахме? Дъхна гуглата. Ние уважаваме враговете си, които и да са те.
но най-вече Тайст Анди. Те пазеха пленниците живи. Грижеха се за ранените. Дори приемаха отстъпленията. Нито веднъж не са ни преследвали, след като сме се измъкнали от губеща схватка. А подпалвачите на мостове не отвръщаха ли на това доброжелателство многократно, командире? Съвсем наскоро така постъпиха и другите войници на Дужек и Едноръкия. Повечето кампании стават все по-гадни, колкото по-дълго се проточват, каза Уиски Джак. Но не и тази. Тя беше много по-цивилизована. Неизречени правила. Много от това се развали, когато превзехте Дароджистан. Той кимна. Повече, отколкото си даваш сметка. Ръката й все още беше на рамото му. Ела с мен в шатрата ми, Уиски Джак. Той вдигна вежди, усмихна се и отвърна сухо. Нощта не е добра да си сам. Не бъди глупав, сряза го тя. Не те помолих за компания. Искам теб. Не някоя безлика нужда, на която трябва да се отвърне и за която всеки би бил подходящ. Не е това. Ясна ли съм? Не съвсем. Искам да станем любовници, Уиски Джак. От тази нощ. Искам да се будя в прегръдката ти. Искам да знам дали изпитваш чувства към мен. Той помълча дълго. Щях да съм глупак, ако не го исках, Корлът, но също така смятах, че ще е още по-глупаво да се натрапвам. Допусках, че си имаш друг, Тайст Анди, съюз, който несъмнено трае от векове. И какъв смисъл би имало от такъв съюз? Той се намръщи изненадано. Ами, другарство? Деца. Децата идват. Рядко. Повече плод на скуката, отколкото на нещо друго. Тайст Анди не намира другарството сред своите. Това много отдавна умря, Уиски Джак. Но още по-рядко се случва Тайст Анди да излезе от мрака в света на смъртните и да потърси отдих от. От. Той опря пръст на устните й. Стига! За мен е чест да приема Корлът. Повече, отколкото можеш да разбереш. И ще се постарая да бъда достоен за твоя дар. Тя поклати глава и сведе очи. Оскъден е този дар. Потърсиш ли в сърцето ми, сигурно ще се разочароваш от това, което ще намериш. Малазанецът се отдръпна и посегна към кесията на колана си. Развърза я, извади малка кожена турбичка и я изсипа в шепата си. От нея изпаднаха няколко монети. След тях дрипаво вързопче, многоцветни ивици плат и едно тъмно гладко камъче. Помислих си, бавно заговори той, без да откъсва очи от шепата си, че някой ден бих могъл да получа възможност да върна онова, което явно е било ценно за онези Тайст Анди. Всичко, което бе намерено при онова претърсване. Дадох си сметка, още тогава, че не мога да не ги почита. Корлът сложи ръката си върху неговата и предметите останаха между дланите им. После го поведе към първата редица шатри. Мхаби сънуваше. Беше се вкопчила в ръба на пропаст, побелелите й пръсти се впиваха в чворести корени, ронещата се пръст прашеше лицето й, докато се мъчеше да се задържи. Долу я чакаше бездната, гъмжаща от дрипави спомени, от писъци на болка, на страх, на гняв, на ревност и на тъмни желания. Бурята, която бушуваше долу, копнееше за нея и тя беше безпомощна. Ръцете й отслабваха. Виещият вятър се впи в краката й, задърпа, изтръгна я и тя падаше, писъкът й се вля в какофонията. Ветровете я заподмятаха, заобръщаха я, заподхвърляха я. Нещо силно и яростно я перна в бедрото, плъзна се встрани. Въздухът я блъсна в гърдите. Сблъсъкът се повтори,
Ноктести пръсти се впиха около кръста й, покрити с люспи и студени като смъртта. Рязко дръпване, главата й се отметна назад и вече не падаше, а се издигаше, понесена все по-високо и по-високо. Ревът на бурята заглъхваше под нея и се отвя някъде встрани. Мхаби изви глава и погледна нагоре. Над нея се бе извисил немрящ дракон, неописуемо огромен. Накъсани са сухрени дрипи, кожа бяха провиснали от крайниците му, почти прозрачните му крила тътнеха. Чудовището я отнасяше. Тя погледна надолу. Под нея се простираше безлика, жълтеникаво кафява равнина. В земята се виждаха дълги цепнатини, пълни с мръсен, надигащ се лед. Видя как едно по-тъмно петно, разкъсано по краищата, се понесе по склона на един хълм. Стадо! Вървяла съм по тази земя. В сънищата си имаше дири. Драконът зави в кръг, сви криле и започна бърза спирала към земята. Усети се, че плаче, стъписана осъзна, че изпитва не ужас, а възбуда. Духове горни, това ли било да летиш? Вече знам какво е истинска завист. Земята отдолу се втурна да я посрещне. Няколко мига преди фаталния сблъсък крилете на дракона се разпериха широко, прихванаха въздуха, после свободният крак се изпъна право нагоре, после и другият, и съществото тихо се плъзна на растек над прииждащата, покрита с корави буци земя. Движението се забави. Кракът се сниши и ноктите я пуснаха. Тя тупна съвсем леко на земята, превъртя се на гръб, надигна се и загледа как огромният дракон отново се извисява стътен на криле. Погледна се и видя младо тяло, собственото й. Изплака заради жестокостта на съня. Изплака отново и се сви на кълбо на хладната влажна земя. О, защо ме спаси? Защо? Само за да се пробудя, духове долни, да се пробудя. Тя си отиваше. Тих глас. Глас на непознат, на езика на риви. Говореше в ума й. Главата й рязко се вдигна. Кой говори? Къде си? Тук сме. Станеш ли готова да ни видиш, ще ни видиш. Волята на дъщеря ти, изглежда, не отстъпва на твоята. Да заповяда така на най-великата хвърлячка на кости. Вярно, тя се озова на призива на детето. Сбирането. Пред него това отклонение е дребно. Все пак, впечатлени сме. Дъщеря ми, все още е ожилена от груби слова, усещаме го. Всъщност, точно така се озовахме тук. Онзи дребен дебел мъж крие обсидианови остриета под обилната си плът. Кой би могъл да си го помисли? Тя ти даде всичко, което имаше, Силвър Фукс. Дойде времето ти да отвърнеш с дара си, момиче. Крупене е сам в отказа си да я остави на съдбата й. Ах, той отвори очите и тогава, измъкна я от обсебеността й. А тогава тя беше само дете, но имаше нужда от думите му, макар че по това време той и говореше само на сън. Вслуша се. Да. Е, продължи гласът, сега ще ни видиш ли? Тя се взря в гладките си длани, в младите си ръце и изкрещя. Не ме измъчвайте повече с този сън. Стига. Стига. Очите й се отвориха в мъгливия сумрак на шатрата. Изтънелите кости я боляха. Болката пронизваше със сухрените й мускули. Разплакана, Мхаби сви на кълбо със стареното си тяло и зашепна. Богове! Как ви мразя! Как ви мразя! Трета книга. Капустан. Последният смъртен меч на откровението на Финир беше Фаналт от Колнвор, който бе убит при оковаването.
Последният загърнат от Глигана дестраянт беше Айпшенк от Корелри, който изчезна при последния полет на Манаст над ледените поля на Стратем. Друг чакаше да получи тази титла, но бе отлъчен от храма, преди да се добере до нея, и името на този мъж бе заличено от всички анали. Известно е обаче, че е бил от Унта, че е започнал живота си като дребен крадец по мръсните улици и че отлъчването му от храма било белязано със суровото наказание на откровението на Финир. Храмови жития. Бир Интънт. Ако можете, скъпи приятели, не живейте по време на обсада. Обиласт без кракия. Странно, приемницата в югоизточния ъгъл на старата улица Дару бе приютила само шепа посетители, повечето гости в града, оказали се сега в капан, като самия Грънтъл. Армиите на Паньон, обкръжили крепостните стени, вече от 5 дни не бяха предприели нищо. Появили се бяха някакви прашни облаци отвъд хребетите на север, както беше чул капитанът-охранник, сигнализирали. Нещо. Но това беше преди дни и нищо повече не стана. Никой не знаеше какво чака Септарх Кулпът, макар да гъмжеше от догадки. Нови баржи, стенесковри, бяха прехвърлили реката и вече се създаваше впечатлението, че населението на половината империя се е присъединило към селяшката орда. При толкова много беше подхвърлил някой преди камбана време. За всеки от тях няма да остане и по една мръвка капански граждани. Грънтъл беше като че ли единственият, на когото шегата не му допадна. Седеше на маса близо до входа, с гръб към грубо боядисаната каса. Самата врата бе вдясно от него, а гостната с ниския таван – отпред. Някаква мишка щъкаше по пръстения пот между масите, шмугваше се от една сянка в друга, притичваше между обуща и бутуши, изпречили се на пътя й. Грънтъл следеше движенията и с премрежени очи. В кухнята все още можеше да се намери много храна, така поне подсказваше носът му. Това изобилие знаеше той много добре, нямаше да се задържи, ако обсадата се проточеше. Погледът му се плъзна по опушената главна града, изпъната през цялото помещение. Там спеше котаракът на странно приемницата, изпружил крака надолу. Само на сън ловуваше животинчето, поне за момента. Мишокът стигна до тезгяха и тръгна покрай него към вратата за кухнята. Грънтъл отново отпи от разреденото вино, повече вода, отколкото вино след близо седмичната задушаваща хватка на града от панионците. Другите шестима посетители седяха по-отделно по масите или се бяха облегнали на тезгяха. От време на време някой казваше нещо неразбрано, на което заговореният отговаряше с мрачно сумтене. През деня и нощта, както беше забелязал Грънтъл, ханът се пълнеше с два типа хора. Тези, които бяха сега пред очите му, буквално живееха в гостилницата и наблягаха на виното и ела. Чужденци в капустан и като че ли без приятели, те все пак бяха успели да създадат някаква общност, за която беше присъща невероятната способност дълго да са заедно, без да правят нищо. Щом се стъмнеше, започваше да се събира другият тип. Шумни, весели, те привличаха уличните курви с парите, които трупаха по масите, без да мислят за утрешния ден. Енергията, бликаща от тях, беше отчаяна, лъжлива градушка върху гуглата. Твои сме, кучи си не скривата коса, сякаш казваха. Но не и преди съмване. Кипяха като разбушувало се море около неподвижните, безразлични скали, смълчалите се, самотни гости. Морето и скалите. Морето празнува пред лицето на гуглата, щом той надвисне над него. Скалите са гледали кучия син в очите толкова дълго, че вече не помръдват, камо ли да празнуват. Морето се смее гръмко на собствените си шеги. Скалите скърцат с зъби и стискат устни толкова здраво, че могат да смълчат гостилницата. Шепа Капански. Другия път ще си държа езика зад зъбите. Котаракът се изправи на градата, протегна се и черните ивици по жълтеникавата му козина се нагънаха.
килна глава надолу и изпъна уши. Мишката, стигнала до входа за кухнята, настръхна. Грънтал и шътка. Котаракът го изгледа. Мишката се шмугна в кухнята и се скри. Вратата на хана се отвори с шумно скърцане, Бюк влезе и се смъкна на стола до Грънтал. Съвсем предсказуем си, измърмори старецът и даде знак на гостилничаря за още две от същото. Да. Скала съм. Скала, а? По-скоро тлъста иглана, вкопчила се в скала, а като дойде голямата вълна. Все едно. Е, намери ме, Бюк. Сега какво? Исках само да ти благодаря за помощта, Грънтал. Това някаква тънка ирония ли е, старче? Всъщност бях почти сериозен. Оная кална вода, дето ми я даде да я изпия, отварата на Кероли. Чудеса направи тя. На тясното му лице се изписа малко потайна усмивка. Чудеса! Радвам се да чуя, че си по-добре. Някоя нова разтърсваща новина. Ако не... Бюк изчака гостилничаря да сложи двете чаши пред тях и да си тръгне и рече: срещнах се с старейшините на становете. Отначало искаха да отида направо при принца, но после са се вразумили. С малко ръчкане. Значи сега разполагаш с цялата помощ, която ти е нужна, за да попречиш на оня побъркан евнух да се прави на вратар пред портата на гуглата. Добре. Все пак не може да няма паника по улиците с тия четвърт милион паньонци около града. Бюк го изгледа с присвити очи. Мислех, че ще оцениш спокойствието ми. Е, така е по-добре. Все още ми трябва помощта ти. Не виждам как, Бюк. Освен ако не искаш от мен да сритам вратата и да резна главата на Корбал Броуч. В който случай ще трябва някак да отвлечеш вниманието на Бочелайн. Да му подпалиш халата или нещо такова. Само за малко. Всичко е въпрос на разчет, разбира се. Какво ще кажеш, например, когато пробият стените и по улиците нахълтат тенесковрите? Така всички ще можем да тръгнем към гуглата, хванати за ръчица и с весела песничка на уста. Бюк се усмихна на тръба на чашата. Става, отвърна той и отпи. Грънтал пресуши чашата си и посегна за втората. Знаеш къде да ме намериш? Когато дойде вълната. Котаракът скочи от градата, хвърли се напред, спипа една тлъста хлебарка и почна да играе с нея. Е, изръмжа след малко капитанът на керванската охрана. Какво още имаш да ми кажеш? Бюк свира мене. Чух, че Стони се записала доброволка. Според последните слухове, панионците вече са готови за първия штурм, всеки момент. За първия ли? Че той едва ли ще има втори? Колкото до това, че вече са готови, те са готови вече от няколко дни, Бюк. Щом Стони е решила да си хвърли живота в защита на незащитимото, нейна работа. Каква е алтернативата? Панионците не взимат пленници, Грънтал. Всички ще трябва да се бием, рано или късно. Така си мислиш ти? Освен ако, продължи Бюк, след като вдигна чашата си, не си решил да минеш на другата страна? Да приемеш вярата по целесъобразност. Друг начин има ли? Старецът присви очи. С човешка плът ли искаш да си пълниш корема, Грънтал, само за да оцелееш? Готов си да го правиш, нали? Месото си е месо, отвърна Грънтал, гледаше котарака. Тихо изпукване извести, че играта е свършила. Е,
въздъхна Бюк и се надигна от стола. Не мислех, че си способен да ме изненадаш. Изглежда, съм си въобразявал, че те познавам. Въобразявал си си. Това значи е човекът, за когото Харло даде живота си. Грънтъл бавно вдигна глава. Това, което Бюк видя в очите му, го накара да отстъпи назад. С кой стан работиш в момента? Попита кротко капитанът. Улдан, прошепна старецът. Значи ще те намеря там. Междувременно, Бюк, гледай да не ми се мяркаш пред очите. Сенките се бяха отдръпнали от по-голямата част на казармения двор и Хетан и брат и Кафал вече бяха огрени от слънцето. Клечаха на дрипавата изтъркана на черга, свели глави. Пот, почернял от пепелта, капеше от челата им. Между двамата имаше широк плитък трикрак мангал, пълен с тлееща жерава. Войници и дворцови служители щъкаха около тях във всички посоки. Щит на ковалния и тковян наблюдаваше брата и сестрата от мястото си близо до входа на щаба. До сега не знаеше, че баргастите са народ, отдаден на медитацията, но до този момент, откакто се бяха върнали от хомота, Хетан и Кафал като че ли не бяха правили нищо друго. Отдадени на пост, необщителни, неудобно настанили се в самия център на казармения двор, двамата се бяха превърнали в недостъпен остров. Това тяхно спокойствие не е на смъртни същества. Пътуват сред духовете си. Брукалаян настоява да се добера до истината, на всяка цена. Дали Хетан крие още някоя тайна? Някакъв път за бягство, за нея, за брати и за костите на техните духове основатели. Неизвестна слабост в отбраната ни, пролука в обкръжението на панионците. Итковян въздъхна. Опитвал се беше, но безуспешно. Трябваше да опита отново. Тък му се канеше да пристъпи напред, но усети нечие присъствие до себе си, обърна се и видя принц Джеларкан. Лицето на младия мъж беше изпито от изтощение. Дългопръстите му елегантни ръце трепереха, въпреки че беше стиснал пояса на халата си. Очите му оглеждаха обичайната казарма на суматоха. Трябва да знам, щит на ковалня, какво възнамерява да предприеме Брукалаян, почна принцът. Той държи онова, което войниците ви наричат шик в дупката, това поне е ясно. Ето защо съм дошъл, отново, да поискам аудиенция с човека, когато съм наел. Дори не си направи труда да прикрие язвителната горчивина в думите си. Но без успех. Смъртният меч няма време за мен. Няма време за принца на Капустан. Сър, отвърна Итковиян, можете да зададете въпросите си на мен. Ще направя всичко възможно да им отговоря. Брукалаян ви е дал позволение да говорите. Да. Добре тогава. Крон Талан и Мас и техните немрящи вълци унищожиха демоните на Септърха. Унищожиха ги. Но Панион Доми разполага с още. Още стотици. Да. Защо тогава Талан и Мас не нахлуят в империята? Една атака в територията на пророка като нищо може да доведе до оттеглянето на обсаждащите сили на Кулпът. Пророкът няма да има друг избор, освен да ги изтегли през реката. Ако Талан и Мас бяха армия на смъртни, изборът щеше наистина да е очевиден и следователно благоприятен за нас, отвърна Итковиян. Уви, Крон и техните немрящи родственици са обвързани с неземна воля, за която не знаем нищо. Казаха ни за някакъв сбор, за безмълвен призив, целящ неизвестно какво. Това за момента е първостепенно за тях. Талан Ай унищожиха Кътчеинче Маллена Септърха, защото присъствието им тук представляваше пряка заплаха за събирането. Защо? Това обяснение е недостатъчно. Щит на ковалня. Не бих оспорвал преценката ви, сър. Изглежда, има и друга причина за нежеланието на Крон да тръгне на юг. Загадка, свързана с самия пророк. Изглежда,
Думата паньон е джагатска. Джагатите са били смъртните врагове на Талан и Мъс, както вероятно знаете. Личното ми убеждение е, че Крон изчаква пристигането на съюзници. Други Талан и Мъс тръгнали насам за предстоящия сбор. Намеквате, че Крон е оплашен от пророка на паньон. Да. Поради убеждението си, че пророкът е джагът. Принцът помълча, после поклати глава. Дори Талан и Мъс да решат да тръгнат срещу паньон Домин, решението ще дойде твърде късно за нас. Така изглежда. Добре. Още един въпрос. Защо това тяхно събиране става точно тук? Итковиан се поколеба малко, после кимна сякаш на себе си. Принц Джеларкан, този, който е призовал Талан и Мъс, се приближава към Капустан, придружено от цяла армия. Армия. Армия, тръгнала на война срещу паньон Домин и с допълнителната цел да вдигне обсадата на Капустан. Какво? Сър, те са на 5 седмици от тук. Не можем да издържим. Това се знае, принце. И този ли призовник командва армията? Не. Командването е в ръцете на двама мъже, Каладан Брут и Дужек Еднуракия. Дужек. Еднуракия. Върховният юмрук. Малазанецът. Духове долни и Итковиан. От кога го знаете това? Щит на ковалня се окашля. Първоначалният контакт бе установен преди известно време, принце. По магически пътища. От тогава обаче те са недостъпни. Да, да, знам за това. Продължете, проклет да сте. Присъствието на призовника сред тях бе новина, която научихме съвсем наскоро от един хвърляч на кости на Крон Талан и Мъс. Армията Итковиан. Кажете ми повече за тази армия. Дужек и легионите му са осъдени като изменници от императрица Ласин. Сега действат независимо. Неговите сили наброяват около 10 000 души. Каладан Брут държи под своя команда много наемнически отряди, 3 клана на Баргаст, народа на Риви и Тайст Анди, обща численост 30 000. Принц Джеларкан се беше ококорил. Итковиан видя как всички тези нови сведения пробиха през вътрешната му защита, видя как избояха у него надежди и как също толкова бързо се попариха. Външно погледнато, заговори тихо щит на ковалня. Това, което ви казах, изглежда окуражителен принос. Но както виждам, вече сам разбирате, че в действителност всичко това е безсмислено. 5 седмици, принце. Ще отмъщават след това, защото най-много това да постигнат. А и тогава, предвид ограничения им брой, това заключенията на Брукалайн ли са или вашите? И на двамата, за съжаление. Глупаци, изръмжа младият принц. Проклети от гуглата глупаци. Ваше височество, не можем да устоим 5 седмици на паньонците. Зная, проклет да си. Въпросът вече, защо изобщо се опитваме? Итковиан се намръщи. Как защо, сър? Такъв беше договорът. Защитата на града. Идиот, какво ме интересува мен проклетият ви договор? Вие все едно вече сте убедени, че няма да удържите. Моята грижа е животът на хората ми. Тази армия идва от запад, нали? Така трябва да е. Върви по край реката. Не можем да пробием, принце. Ще ни унищожат. Съсредоточаваме всичко на запад. Внезапен излъз, който преминава в изтегляне.
щит на ковалня. Ще ни изколят, прекъсна го Итковиен. Ваше височество, обсъдихме го това. Няма да стане. Конните крила на септърха ще ни обкръжат, ще ни закуват на място. След това ще дойдат беклитите и тенесковрите. Ще отстъпим една защитима позиция срещу незащитима. Всичко ще свърши за една камбана време. Принц Джеларкан го изгледа с неприкрито презрение и дори с омраза. Уведомете Брукалаян за следното, заръмжа той. От тук насетне сивите мечове нямат правото да мислят вместо принца. Не е тяхна работа да решават какво той трябва да знае и какво не. Принцът трябва да бъде уведомяван за всичко, независимо как вие оценявате практическата му приложимост. Ясно ли е, щит на ковалня? Ще предам думите ви съвсем точно, ваше височество. Допускам, продължи принцът, че съветът на маската знае дори по-малко от мен, нали? Допускането ви е точно. Ваше височество, техните интереси. Спестете ми поредното си учено мнение, Итковиен. Лек ден. Принцът тръгна към казармения портал, с твърде скована стойка за царствената му особа и все пак благородна по свой начин. Чувствата ми са на ваша страна, скъпи принце, макар че нямам право да ги оглася. Аз съм волята на смъртния меч. Личните ми чувства са без значение, потисна прилива на горчивия гняв, вмъкнал се в мислите му и погледът му се върна на двамата баргасти, които продължаваха да седят на дрипавата черга в центъра на двора. Трансът беше свършил. Хетан и Кафал се бяха навели над мангала, от който на тънки бели вълма се вдигаше дим. Сепнат, Итковиан остана за миг прикован на място, преди да пристъпи напред. Докато се приближаваше, видя, че върху въглените в мангала има нещо. Червено по краищата, млечно-бяло в средата. Прясна кост, твърде лека, за да е от бедерин, но прекалено тънка и дълга, за да е от човек. Крак и плешка от сърна, може би, или от антилопа. Баргастите бяха започнали гадаене и бяха включили в него онова, което бе дало името на племенните им шамани. Значи не са просто войни. Трябваше да се досетя. Песенното заклинание на Кафал в хомота. Той е шаман, гледач на кости, а Хетан, женската му половина, спря до чергата, вляво от Кафал. По повърхността на раменната кост бяха започнали да се появяват пукнатини. Пластината кипеше на мехури по дебелите ръбове на коста, цвърчеше и искреше като огнен кръг. Най-простото гадаене се изразяваше в тълкуването на шарките от пукнатини като карта, начин да се открият диви стада за племенните ловци. В този случай Итковиан беше убеден в това, вложената магия беше много по-сложна, пукнатините представляваха нещо много повече от карта на физическия свят. Щит на ковалня стоеше мълчаливо и се мъчеше да чуе нещо от тихия разговор между Хетан и брати. Говореха на баргастки, език, който познаваше съвсем слабо. Още по-странното беше, че разговорът като че ли течеше трипосочно. Братът и сестрата кимаха в отговор на неща, които сякаш само те можеха да чуят. Лопатката вече цялата беше нашарена с пукнатини, беше станала на сини, бежови и бели петна. Скоро коста щеше да се натруши, когато духът на съществото се огънеше под натиска на магията, потекла през изляващата му жизнена сила. Тайнственият разговор секна. Кафал отново изпадна в транс, а Хетан изправи гръб, вдигна глава и погледна Итковиан в очите. А, вълко! Радвам се, че те виждам. В света са настъпили промени. Изненадващи промени. И тези промени радват ли те, Хетан? Тя се усмихна. Би ли ти доставило удоволствие, ако ме радваха? Да скоча ли в тази пропаст?
тази възможност съществува. Тя се засмя и стана. Разкърши ръце и примижа. Духовете да ме вземат, цялата съм схваната. Мускулите ми плачат за нежни ръце. Има си упражнение за раздвижване. Не, че не ги знам, Вълко. Би ли се включил в тях? Какви новини имаш, Кетан? Тя се ухили и сложи ръце на кръста си. Кълна се бездната, колко си непохватен. Отдай ми се и научи всичките ми тайни, не ти ли се постави точно тази задача? Трябва да си много нащрек в тази игра, особено с мен. Може би си права. Той се обърна и си тръгна. Стой бе, човек! И смя се зад гърба му Хетан. Бягаш като заек, а аз те нарекох вълк. Трябва да сменя това име. Изборът е твой, отвърна Итковиян през рам. Смехът и отново изкънтя зад него. Е, тази игра вече си я бива. Бягай, скъпи заеко. Измъкващата ми се плячка, ха, Итковиян влезе в щаба, тръгна по коридора, обикалящ покрай стената и стигна до входа на кулата. Бронята му подрънкваше тихо, докато изкачваше каменните стъпала. Опита се да разкара от ума си Хетан, смещото и се лице и светлите, палави очи, вадичките пот, стичащи се по челото и през полепналата пепел, стойката й, леко извита назад, издадените й в предизвикателна покана гърди. Ненавиждаше тази новородена, отдавна заровена дълбоко страст, която го тързаеше. Клетвите му рухваха. Всяка негова молитва към Финир се посрещаше с пълно мълчание, сякаш Богът му бе станал безразличен към жертвите, които бе направил в негово име. И може би това е окончателната, най-опустошителната истина. Боговете изобщо не се интересуват от аскетичната саможертва на смъртните. Изобщо не ги интересуват правилата на поведение и извратеният, съчинен от жреци и монаси морал. Навярно те всъщност се смеят на веригите, с които сами се оковаваме, на нашата безкрайна, неудовлетворима нужда да намираме недостатъци в онова, което изисква животът. Или може би не се смеят, а ни се гневят. Може би нашият отказ от празненството на живота е най-голямото ни оскърбление към онези, които почитаме и на които служим. Стигна до оръжейната, кимна разсеяно на двамата войници на пост и продължи към стълбата за покривната платформа. Дестраянтът вече го чакаше и го изгледа замислено. Изглеждате доста угрижен, сър. Да, няма да го отричам. Имах разговор с принц Джеларкан, който завърши с недоволство от негова страна. След това говорих с Хетан. Вярата ми е разклатена, Дестраянт. Поставяте под въпрос клетвите си. Да. Признавам, че се съмнявам в тяхната искреност. Нима сте вярвали, щит на ковалня, че вашите правила на поведение съществуват, за да удовлетворят Финир? Итковиян се намръщи. Облегна се на перилото и се загледа към загърнатите в пушици вражески станове. Ами? Да. В такъв случай сте живели в самозаблуда. Обяснете, моля. Добре. Изпитали сте необходимост да си наложите окови, нужда да наложите на собствения си дух ограниченията, определени с вашите клетви. С други думи, Итковиян, вашите клетви са породени от диалога със самия себе си, не с Финир. Веригите са си ваши, у вас са и ключовете за тях, когато престанат да бъдат нужни. Престанат да бъдат нужни. Да. Когато всичко, включващо живия живот, престане да застрашава вярата ви. Значи намеквате, че кризата ми е свързана не с вярата, а с клетвите ми. Че съм замъглил разликата. Точно така, щит на ковалня. Дестраянт, промълви Итковиян, без да откъсва очи от позициите на панионците. Вашите думи предизвикват изблик на поход.
Върховният жрец се разсмя. А с него и киселото ви настроение. Итковиян сви усни. Ето, че вече говорите за чудеса. Надявам се, че... Стойте! Щит на ковалня вдигна облечената си в металната ръкавица ръка. Беклитите се раздвижват. Станал изведнъж сериозен, Карнадас проследи погледа му. А там посочи Итковиян урдоманите. С каланди на фланговете, сирдомини се придвижват на командни позиции. Първо ще штурмуват редутите, каза дестраянтът. Прехвалените джидрати на съвета на маската са по укрепленията си. Може да ни спечелят още време. Пратете ми вестоносците, сър. Предупредете офицерите. И известете принца. Да, щит на ковалня. Тук ли ще останете? Итковиян кимна. Мястото е добро за наблюдение. Вървете. Войската на беклитите се струпваше в кръг около укреплението на джидрат в мъртвата зона пред крепостта. Върховете на копията бляскаха под лъчите на слънцето. Останал сам, Итковиян присви очи и загледа приготовленията. Е, вече се започна. Улиците на Капустан бяха стихнали, буквално опразнени под безоблачното небе. Грънтъл вървеше по улица Калманарк. Стигна до извитата стена на затворения в себе си стан на Улден, изгази през буклука, струпан по стъпалата, водещи под уличното ниво и заудря с юмрук по дебелата врата. След малко тя изкърца и се открехна. Грънтъл пристъпи в тесен коридор. Подът представляваше скосена рампа, отвеждаща обратно нагоре към наземното ниво, където слънчевата светлина отново блесна и пред очите му се разкри кръглият централен двор. Мършевият побелял бюк затръшна масивната врата зад него и се напъна да постави тежкия железен лост в жлебовете, след това се обърна към Грънтъл. Много бързо пристигна. Е! Какво мислиш? Израмжа капитанът на керванната охрана. Има раздвижване. Паньонците настъпват. По улиците хвърчат вестоносци. Ти на коя стена си? На северната, малко встрани от дома на Лектар. Сякаш има някакво значение. А ти? Забравих да те попитам. Кучиецин излизали на лов с нощи? Не! Казах ти, че становете помагат. Мисля, че все още се мъчи да разбере защо не е спипал нищо предната нощ. Това го обърква, чак и Бочелайн го забеляза. Лоша новина. Ще почне да рови, Бюк? Да. Казах ти, че ще има рискове, нали? Даде, мъчим се да попречим на един обезумял убиец да си намира жертви, без той да забележи. А всеки момент ще започне штурм. Бездната да те вземе, Бюк, в какво се опитваш да ме въвлечеш? Грънтъл погледна към рампата. Помощ, казваш. Как го приемат това новите ти приятели? Старецът свира мене. Корбал Броуч предпочита здрави органи за опитите си. На риск са изложени децата им. Щеше да е по-голям, ако не знаеха. Те го знаят. Децата ли каза? Да. Разполагаме поне с четирима малки наблюдатели на къщата по всяко време. Бездомни гаменчета. Другите са достатъчно много, за да се смесят с тях. Държат под око и небето. Изведнъж млъкна и в очите му блесна странно лукавство. Имаше някаква тайна, разбра Грънтъл. Небето ли? Защо? Ами, да не би Корбал Броуч да пробва от покривите. В град с толкова много куполи. Имах предвид, продължи Бюк, че държат къщата под око. За щастие, Бочелайн се е заровил в мазето, превърнал го е в нещо като лаборатория и изобщо не излиза оттам.
а денем Корбал спи. Грънтъл, това, дето ти го казах преди малко. Грънтъл вдигна рязко ръка и го прекъсна. Чуй! Далечен тътен отекна под краката им и отвъд градските стени бавно се надигна рев. Бюк, изведнъж пребледнял, изруга и попита. Къде е Стони? И не се опитвай да ми казваш, че не знаеш. На портата на пристанищния път. Пет отделения сиви мечове, рота джидрати, десетина стражи лестари. Там е най-шумно. Грънтъл се навъси и изпъшка. Тя знаеше, че ще започне от тази порта. Глупачка. Бюк пристъпи към него и го стисна за рамото. Тогава защо, в името на гуглата, още стоиш тука? Штурмът започна и Стони се е забъркала точно там, където е най-напечено. Грънтъл се дръпна. Пееш ми за бездната, старче. Тя е голяма жена. Казах и на теб. Тази война не е моя. Което няма да спрете несковрите да ти клъцнат главата за казана. Грънтъл израмжа и избута бюк от вратата. Стисна тежкия лост в дясната си ръка и с едно дръпване го изтръгна от жлебовете. Желязото издрънча тежко върху камъните и звукът отекна по коридора. Грънтъл отвори вратата, наведе се и излезе на стълбището. Щом стъпи на уличното ниво, грохотът на штурма закънтя в ушите му. Сред приглушеното дрънчене на оръжие се чуваха писъци, ръвове и смътният. Глух тътен от хиляди раздвижили се бронирани тела, извън стените, по бойниците, от двете страни на портата. Той знаеше, че тътенът скоро ще заглъхне под непрестанните удари на блъскащите се в желязо и дърво обсадни овни. Най-сетне обсадата беше извадила от ножницата острото си желязо. Чакането беше приключило. И те няма да удържат стените. Нито портите. Доздрач всичко ще свърши, помисли и дали да не се напие и познатата нишка на тази мисъл до някъде го утеши. Някакво движение привлече вниманието му. Той вдигна очи и видя как от запад изфучаха в дъга 50 огнени кълбета. Дирите им раздираха небето. Наблизо избухнаха пламъци, снарядите поразяваха улици и сгради с оглушителен трясък. Обърна се и видя втора вълна, идваща този път от север. Едно от кълбата започна да се уширява повече от другите. Ставаше все по-голямо и по-голямо, като побесняло слънце, летеше точно към него. Грънтъл изруга и се хвърли обратно по стълбището. Катраненото кълбо се удари в улицата, отскочи сред огнена вихрушка и се стовари в извитата стена на стана на по-малко от 10 крачки от входа. Каменното му ядро проби стената и повлече пламъците след себе си. Камъни и хоросан изригнаха и засипаха горящата улица. Натъртен и почти оглушал, Грънтъл се надигна. Откъм стана Олдан се чуха писъци. От изровената дупка блъвна черен пушек. Тези проклети неща са огнени капани, вратата се отвори с трясък и той се обърна. Появи се бюк, повлякал и спаднала в несвяст жена. Много ли е зле? Извика Грънтъл. Бюк вдигна глава. Ти още ли си тук? Ще се оправим. Огънят почти е потушен. Махай се от тук. Бягай се, скрий някъде. Добра идея, израмжа той в отговор. Пушиците закриха небето, вдигаха се на черни стълбове от източната част на Капустан и вятърът ги носеше на запад. В квартала на Дару се виждаха пожари между храмовете и жилищните сгради. Грънтъл прецени, че близо до стените ще е най-безопасно от горящите снаряди и тръгна на изток по улицата. Това, че Стони е там, при пристанищната порта, е само съвпадение. Тя сама си го избра. Проклятие, тази битка не е наша.
Ако бях поискал да ставам войник, щях да се включа в някоя проклета от гуглата армия. Бездната да ги вземе всички дано. Нова вълна от далечните катапулти проряза дири през пушиците. Той спря и се прикри, но огнените кълба вече го бяха подминали, западаха в центъра на града с глух барабанен ритъм. Това, ако го продължат още малко, ще се побъркам напред през пушиците пробягваха човешки фигури. Грохотът на оръжие се усили, като вълни по каменист бряг. Страхотно! Просто отивам при портата и измъквам момичето. Няма да трае дълго. Гуглата ми е свидетел, ще я пребия до несвяст, ако ми възрази. Просто ще се измъкнем от тук и толкова. Приближи се до последния ред Сергий на пазара на вътрешната пристанищна улица. Проходите между паянтовите Сергии бяха тесни и задръстени със смет. Улицата зад тях едва се виждаше зад стената пушек. Загази през буклука и излезе на улицата. Портата беше вляво от него, едва се виждаше. Масивните дървени крила бяха разбити, проходът и прагът бяха затрупани с грамади човешки тела. От амбразурите на двете странични кули, с почернели стени и с подраскани от стрели и гюлета, бълваше черен дим. До ушите му долитаха писъци и дрънчене на мечове. По платформите на стените от двете им страни войници в снарежението на сивите мечове се катереха към горните етажи на кулите. Вдясно от грънтъл се чу тропот на бутуши. От пушека се появиха сиви мечове. Първите редици с мечове и щитове, задните две с насочени арбалети. Прекосиха празното пространство пред капитана и заеха позиции зад барикадата от трупове при портата. Вятърът отнесе пушека вдясно и се видяха още тела, капантали, лестари, бетаклити на паньон и още надолу по улицата до барикадираната пресечка на 60 крачки, където се беше струпала друга грамада избити войници. Грънтъл затича към отряда на сивите мечове. След като не успя да различи кой е командирът им, викна на най-близката жена стрелец. Какво е положението? Тя го погледна с безизразна физиономия. Лицето й бе покрито цялото със сажди и той с изненада разбра, че е капанка. Прочистваме кулите. Излазът скоро ще се върне. Пропускаме ги и задържаме портата. Той я зяпна. Излаз. Богове, те са си загубили ума. Задържате. Погледна към сводестия проход. Колко дълго? Тя свира мене. Сапьорите идват насам с работните екипи. До камбана две ще има нова порта. Колко пробива? Какви са загубите? Не знам, гражданино. Престани да дрънкаш, извика мъжки глас. И го разкарай тоя цивилен. Движение, сър. Извика му друг войник. Над раменете на присвитите редици на бойците с мечове се изпънаха арбалети. Някой от другата страна на прохода извика. Отрядът на лестарите. Задръж огъня. Идваме. Сивите мечове, заели позиция, не се отпуснаха. След миг в прохода навлязоха първите части на отряда, извършил излаза. Окървавени и пребити, понесли ранени, тежко снаряжените пехотинци завикаха на сивите мечове да им отворят път. Отделенията се раздвоиха и оформиха коридор. Всеки лестар от първите 30-ма, които преминаха, беше натоварен с ранен другар. Шумът на близкия бой отвъд портата привлече вниманието на Грънтъл. Приближаваше се. Отрядът беше оформил ариергард, прикриващ онези, които носеха ранените, и натискът върху него се усилваше. Контраатака! Изрева някой. Штурмоваци с каланди. Високо от стената, вдясно от южната флангова кула, прозвуча рок. Ревът от към мъртвата зона извън прохода се усили.
Камъните под ботушите на Грънтъл затрепериха. Скаланди настъпват в легион не по-малко от 5000. Надолу по вътрешната пристанищна улица се събираха още сиви мечове, пехотинци, стрелци с арбалети и с лъкове. Оформяха втора защитна полоса. Още по-голяма част се строяваше зад тях с балисти, требушети и леки метателни машини, последните с ведра, пълни с нажежени камъни, от които се вдигаше пара като от врящи котли. Ариергардът нахлу в прохода. Между тях профучаха къси копия. Само едно улучи целта си и войникът се завъртя и рухна на каменните плочи, штръкнала от шията му дръжка. Първите панионски скаланди се появиха, лекоподвижни, с кожени ризници и шлемове, стиснали къси копия и криви мечове. Някои сплетени от тръстика щитове напираха след отстъпващата редица тежка лестарска пехота, падаха един след друг, но след тях прииждаха нови и нови и надаваха пронизителни бойни викове. Разпръсни се! Отстъпвай! Изреваната команда подейства моментално. Лестарският ариергард изведнъж се пръсна и затича напред по коридора, оставяйки след себе си падналите, които бяха извлечени навън от първите скаланди. И тогава штурмоваците нахлуха в прохода. Първата защитна линия на сивите мечове се прегрупира след отстъпилите лестари. Изтрещяха арбалети. Западаха десетки скаланди и гърчещите им се в предсмъртна агония тела забавиха настъплението на връхлитащите зад тях. Сивите мечове хладнокръвно презаредиха. Няколко души от първата вълна нападатели се озоваха пред наемниците пехотинци и бяха посечени на място. Втора вълна, изпълзяла през труповете, се изля към защитната линия. Рухнаха под поредния рояк метални стрели. Проходът вече се изпълваше с мъртви тела. Следващата тълпа от скаланди беше невъоръжена. Докато сивите мечове отново зареждаха арбалетите си, нападателите започнаха да измъкват загиналите и издъхващите през прохода. Вратата на лявата странична кула се отвори. Грънтъл рязко се обърна и посегна към късите си джадруупски саби, но видя оттам да излизат, залитайки, плувнали в кръв и задавени от пушек половин дозина капантали, а сред тях Стони Менакис. Рапирата в дясната й ръка беше прекършена на педя от върха, останалото, чак до кръглата ръкохватка и предпазителя, беше покрито със съсирена кръв, както и облечената й в тежка ръкавица ръка и металният подлакътник. Нещо слузесто висеше от острието на камата в лявата й ръка и от него капеше кафеникава киша. Скъпата й кожена броня беше разкъсана, един кос прорез беше пробил ватената подплата отдолу. Кожата и подплатата се бяха смъкнали и откриваха дясната й гърда, върху чиято мека бяла кожа личаха синини от нечии пръсти. Отначало не го видя. Погледът й беше прикован към портала, където труповете вече бяха разчистени и прииждаше нова вълна скаланди. Първите редици, както и преди малко, паднаха под дъжда метални стрели, но оцелелите нападатели се втурнаха напред, озверяла крещяща тълпа. Четворната отбранителна линия на сивите мечове отново се раздвои, обърна се и побягна към най-близката пресечка на пристанищна, където стояха капанталските стрелци с лъкове и изчакваха да се разчисти пространството срещу нахлулите скаланди. Стони изрева команда на неколцината бойци с нея и малката част за отстъпва покрай стената. Чак сега видя Грънтъл. Очите им се срещнаха. Ела насам, вол такъв, и съска му тя. Грънтъл затича към тях. Кълна се в топките на гуглата. Стони, какво? Какво мислиш? Изляха се върху нас, през портата, по кулите, през проклетите стени. Главата й се отплесна назад, сякаш я удари нещо невидимо. Очите й станаха хладно спокойни. Бихме се за всяко помещение. Едно след друго. Един сирдомин ме намери. Тялото й потръпна. Но кучият син ме остави жива. И го излових. Хайде,
да се разкарваме. Тръсна камата към Грънтъл, щом забързаха и по гърдите и лицето му плисна жлъчка и водниста гадост. Изкормих го и проклета да съм, ако не просеше пощада. Изплю се! С мен не стана, защо аз да му простя? Глупак. Жалък, хленчещ. Забързан след нея, Грънтъл едва след миг разбра какво му говори. О, стони! Стъпките изведнъж се забавиха, лицето й пребледня. Тя се обърна и го погледна с изпълнени с ужас очи. Това уж трябваше да е бой. Война. Оня кучи син. Облегна се на стената. Богове! Другите продължиха напред, твърде зашеметени, за да забележат, а може би бяха твърде претръпнали, за да ги интересува. Грънтъл се приближи до нея. Изкормила си го. Не посмя да посегне и да я докосне. Стони кимна, затвори очи и дъхът ти излезе на хрипове. Остави ли поне един и за мен, момиче? Тя поклати глава. Много лошо. Но пък един си ердомин или друг, все едно. Тя пристъпи и притисна лице в рамото му. Той я прегърна. Да се махаме от тази битка, момиче. Имам чиста стая, смивка и печка и кана с вода. Стая, съвсем близо до северната стена. Там все още е безопасно. В края на един коридор, с един вход. Ще стоя пред вратата, стони, колкото трябва. Никой няма да влезе. Обещавам ти го. Посегна да я вдигне. Мога да вървя. Но дали искаш? Това е въпросът. Тя поклати глава. Грънтъл я вдигна с лекота. Дремни, ако искаш. Вече си в безопасност. И тръгна по край стената. Стони се сви в прегръдката му, притисна плътно лице в ризата му. Грубата тъкан се навлажни. Зад тях скаландите гинеха с стотици, сивите мечове и капанталите ги избиваха с безмилостна ярост. Искаше му се да е с тях. На първата линия. Да отнема живота след живот. Един сирдомин не стигаше. Хиляда нямаше да стигнат. Вече не. Усети как тялото му изстива, сякаш кръвта му се бе превърнала в нещо друго, течеше тежка и горчива във вените му, изпълваше мускулите му със странна, на нищо неподатлива сила. Никога не бе изпитвал такова нещо, но не можеше да мисли за това. Нямаше думи за това. Нито, както скоро щеше да разбере, имаше думи да се опише онова, в което щеше да се превърне. Онова, което щеше да направи. Избиването на къченче Мале от Крон Талан и Мъс и немрящите Ай беше отхвърлил усилите на Септърха в пълно безредие, точно както беше предвидил Брукалайен. Объркването и обездвижването, което бе предизвикало, донесе още няколко дни за подготовката на щит на ковалня за предстоящия штурм. Но сега времето за подготовка беше изтекло и в ръцете на Итковиан беше останала отбраната на града. Нямаше да има повече Талан и Мъс, нито Талан Ай, които да им се притекат на помощ. И никаква освободителна армия, до последната песъчинка в стъкленицата на часовника Капустан беше останал сам. И така ще бъде. Страх, мъка и отчаяние. От позицията си на върха на най-високата кула на казармената стена, след като дестраянт Карнадас беше слязал и потокът на вестоносците се разхвърча из града, беше наблюдавал първото съсредоточаване на вражеските войски на изток и югоизток, приближаващите с глух тътен обсадни машини. Беклити и още по-тежко снаряжени бетаклити настъпваха срещу пристанищната порта с маса скаланди зад тях и от двете им страни.
Ядра на ударните сили на сирдомините, притичващи отряди на десандиите, придвижваха напред нови обсадни машини. И чакащата в огромните, необятни станове по край реката и по брега кипяща маса на тенесковрите. Беше наблюдавал штурма на външното укрепление на източния страж на Джидрат, вече изолирано и обкръжено от противника, беше видял как бе разбита тясната врата, беклитите нахлуха през прохода. Три стъпки, две, една, после замряха на място, а след няколко мига, стъпка назад, после още една, започнаха да извличат тела. И още тела. Джидратите, елитните стражи на съвета на маската, бяха проявили своята дисциплина и решимост. Бяха изтласкали на трапниците, бяха вдигнали барикада на мястото на вратата. Беклитите се струпаха отново и подновиха штурма. Битката продължи целия следобед, но всеки път, когато Итковиян отвличаше вниманието си от другите събития, разиграващи се край крепостните стени, виждаше, че джидратите продължават да се държат. Отнемаха живота на десетки и десетки врагове. Забиват извития трън в корема на Септарха, най-сетне, някъде по здрач, тежките обсадни фургони бяха обърнати. Огромни камъни полетяха към стените на укреплението. Отекващите удари продължиха чак, докато не се спусна пълен мрак. Штурмът срещу градските стени бе започнал от всякъде. Атаката от към север се оказа лъжлива, изпълнена без особена стръв и бързо се разбра, че е маловажна. Вестоносци донесоха на щит на ковалня, че сражението по западната стена също е отвличаща маневра. Истинските атаки бяха нанесени по южните и източните стени, съсредоточени по портите. Итковиян, чиято позиция беше точно между тях, можеше пряко да наблюдава защитата от двете страни. Беше видим за врага и не една стрела и копия полетяха към него, но съвсем малко стигнаха до платформата. Това беше едва първият ден. Обхватът и точността щяха да се подобряват през следващите. Много скоро щеше да му се наложи да отстъпи от наблюдателната си позиция. Междувременно смяташе да предизвиква с присъствието си безсилната ярост на штурмуващите. Когато беклитите и бетаклитите се втурнаха напред, с понеслите стълби десандии между тях, Итковиян даде заповед за контраогън от стените и порталните кули. Последвалата касапница бе страховита. Штурмуващите не си направиха труд да се прикрият зад костенурки и започнаха да гинат в ужасяващи количества. Но броят им беше такъв, че все пак достигнаха портите, овните заудреха и пробивите станаха. Панионците обаче, след като нахлуха през проходите, се оказаха на открити пространства, превърнати в мъртви зони от стрелците на сивите мечове и капънците, които сипеха убийствени залпове иззад барикадите на пресечните улици и входове. Стратегията на щит на ковалня с отбрана на няколко полоси се оказа убийствено ефикасна. Последвалите контратаки бяха толкова ефективни, че позволиха излази извън портите в яростно преследване на бягащите панионци. И поне през този ден никой от отрядите, които бе изпратил напред, не прекали. Дисциплината бе задържала капанталите, лестарите и отрядите от Корал. Първият ден беше приключил и беше спечелен от защитниците на Капустан. Краката му трепереха, усилилият се бриз сушеше пота от лицето му и щипеше с хладните си пипала през решетката на полушлема му, галеше почервенелите му от пушиците очи. Щом тъмнината го загърна, Итковиян се вслуша в грохота на камъните по редута на източен страж и за първи път от няколко часа се обърна да огледа града. Цели карета бяха пламнали, пламъците на пожарите се извисяваха към нощното небе и осветяваха дебелия покров на облаците черен дим. Знаех какво ще видя. Защо ме стъписва тогава? Защо изцежда кръвта от жилите ми? Изведнъж уморен, той се облегна на перилото и ръката му се отпусна на коравия камък. Нечий глас проговори от сенките на прохода на кулата. Имате нужда от отдих, сър. Итковиян притвори очи. Самата истина, Дестраянт. Но отдих няма да има, продължи Карнадас.
Другата половина на штурмовите сили се струпва. Можем да очакваме атаки през нощта. Знам. Брукалайан? Да, налага се. Е, хайде, ела. Тези усилия стават все по-трудни, изпъшка Карнадас, докато се приближаваше към щит на ковалня. Опря ръка на гърдите му. Заразата на лабиринтите ме заплашва, продължи той. Скоро ще мога само да се пазя от нея. Умората се изцеди от щит на ковалня, в крайниците му отново се вля бодрост и той въздъхна. Благодаря. Смъртният меч току-що бе повикан в хомота да даде отчет за първия ден на битката. И не, не мога да ви зарадвам с веста, че хомотът е унищожен от 100 огнени кълба. Стои си непокътнат. Но предвид тези, които сега приютява, май не бива повече да му желаем такъв край. Итковиан извърна погледа си от улиците и се взря в осветеното от червени пламъци лице на Дестраянта. Какво искате да кажете? Баргастите, Хетан и Кафал се настаниха в главната зала. Аха! Разбирам. Преди да тръгне, Брукалайан ме помоли да ви попитам за усилията ви да намерите начин костите на духовете основатели да бъдат пощадени от предстоящите пожари. Не успях. А и не изглежда вероятно да имам скоро възможност да подновя усилията си в тази посока. Разбираемо. Ще предам думите ви на смъртния меч, макар и не с явно облегчение. Благодаря ви. Дестраянтът пристъпи към бойниците и погледна към мъртвата зона отвън. Богове подземни, джидратите продължават да държат редута. Не е сигурно, промърмори Итковиан и също се загледа натам. Най-малкото, бомбардировката не е престанала. Едва ли е останало вече нещо, освен купчини камък. Мисля, че преди половин камбана чух как рухна една стена, но е много тъмно, за да се разбере. Легионите настъпват отново, щит на ковалня. Трябват ми още вестоносци. Последният ми отряд. Знам, рухнали са от умора. Ще ви оставя и ще направя каквото ме помолихте. Итковиан чу как Карнадас тръгна към стълбата, но погледът му се задържа на вражеските позиции на изток и на юг. Тук, там между бойните карета проблясваха покрити фенери, плътните редици пристъпваха бавно, скрити зад плетените кръгли щитове. Появиха се по-малки отряди на штурмовата част на скаландите, придвижваха се предпазливо напред. Тропотът на ботуши зад гърба му го предупреди, че вестоносците са дошли. Без да се обръща, Итковиан нареди. Съобщете на капитаните на стрелковите отделения и артилерията, че панионците скоро ще подновят штурма си. Искам войници по стените и бойниците. Ротите при портите да се прегрупират в пълен състав, включително сапьори. И зад плътните редици на панионците към небето се издигнаха десетки огнени кълба. Снарядите извиха в дъга и профучаха с рев над главата на щит на ковалня. Взривове окъпаха града в огнена светлина и разтърсиха обкования с бронз каменен пот. Той се обърна към вестоносците. Действай! Карнадас подкара коня в лек галоп през площада Турала. Огромната арка на 50 крачки, вляво от него току-що бе поразена в единия край и пръсна разбита зидария и горящ катран по каменните плочи и покривите на жилищните здания до нея. Лумнаха пламъци и Дестраянтът видя как от сградите се изсипаха човешки фигури. Някъде на север, в самия край на храмовия квартал, пожарът бе погълнал друго жилищно каре. Стигна до другия край на площада и без да забавя, препусна по улицата на сенките, с храма на Сянка вляво и храма на кралицата на сънищата, вдясно от него, после отново зави наляво, щом стигна до копието на Дару, главния булевард на квартала. Пред него се извисиха черните камъни на хомота, древната цитадела, издигаща се над по-низките околни сгради.
Портата се пазеше от три отделения джидрати в пълно снаряжение и с извадени оръжия. Познаха го отдалече и му махнаха да влезе. В двора той скочи от седлото, остави коня на грижите на един коняр и тръгна към великата зала, където знаеше, че ще завари Брукалаян. Щом закрачи по главния коридор към масивната двукрила врата, видя пред себе си друг мъж. В халат и с вдигната качулка, той беше без обичайния ескорт, полагащ се за външни хора, но крачеше към входа с изящна увереност. Карнадас се зачуди как е могъл да мине през кордона на джидрат, после ококори очи, като видя как странникът само махна с ръка и огромните крила се люшнаха и се отвориха пред него. От великата зала до ушите му стигнаха увлечени в горещ спор гласове, които бързо заглъхнаха с появата на странника. Карнадас забърза и щом стигна до разтворената врата, успя да хване края на гневния протест на жреца на Рад Гугла. Моментално дестраянтът се шмугна през прага едва на крачка две след непознатия. Видя как смъртният меч, застанал до каменния олтар в центъра, се обърна и изгледа новодошлия. Баргастите Хетан и Кафал седяха на дрипавата си черга на няколко крачки вдясно от Брукалаян. Жреците и жриците от съвета на маската до един се бяха навели напред, маските им се бяха изкривили в пародия на недоволство, с изключение на Рад Гугла, който стоеше прав и маската му, наподобяваща череп, се беше изопнала от гняв. От мястото, където стоеше, дестраянтът не можеше да види лицето на мъжа, но видя как мръдна качулката му, когато огледа маскираното събрание. «Ще пренебрегнете ли заповедта ми?» попита Рад Гугла, като се мъчеше да обуздае гнева си и огледа съвета. «Къде са нашите джидрати? Защо в името на боговете не чуват призива ни?» Уви, промълви на даространникът. В момента те са се вслушали в зова на своя сън. «По този начин ще избегнем ненужното прекъсване». Мъжът се извърна към Брукалаян, с което позволи на Карнадас, вече застанал до смъртния меч, да види лицето му. Кръгло, странно гладко, отпуснато в израз на спокойно благодушие. «А, търговецът, когато Итковиан прие!» «Как се казваше?» Кероли светлите очи на мъжа се спряха на Брукалаян. «Моите извинения към командира на сивите мечове, но се боя, че се налага да се обърна към съвета на маската. Ще бъдете ли така любезен да ми отстъпите трибуната?» Смъртният меч кимна. «Разбира се, сър. Не сме съгласни. И с Карат Сенкотрон». Очите на странника се извърнаха към жреца и погледът му се втвърди. «Вие, за съжаление, нямате избор. Гледам ви всички и намирам представителството ви за ужасно неадекватно». Карнадас едва потисна смеха си и като видя вдигнатата вежда на Брукалаян, отвърна с израз на невинно учудване. Кълна се в бездната, възропта Рад Бърн, кой сте вие, че да давате такава преценка? На истинското си име не държа, жрице. Само на титлата, за която настоявам сега. Титла? Рад Кърул. Дойдох, за да заема мястото си в съвета на маската и да ви кажа това. Един от нас ще ни предаде всички. Стони седеше на твърдия нар, с разчорлена коса, провиснала на мръсни кичури пред лицето й. Грънтъл посегна и бавно среса с пръсти кичурите назад. Тя въздъхна хрипливо. Глупаво е! Стават такива неща. В битката няма правила. Бях идиотка, опитах се да убия сир Домина само с една рапира, той я избута на страна със смях. Вдигна глава. Не оставай с мен, Грънтъл. Виждам какво има в очите ти. Върви си. Огледа стаята. Трябва само да се почистя. Не те искам нито тук, нито пред вратата. Заемеш ли тази позиция, Грънтъл, никога няма да я оставиш. Ти си най-добрият боец, когото съм виждала.
изби няколко панионци. Гуглата да ме вземе, дано всичките ги изби. Сигурна ли си, че? Тя се изсмя грубо. Дори не се опитвай. Той сумтя и започна да оправя снаряжението си. Затегна ремъците. Намести подплатата отдолу. Пусна забралото на шлема. Разхлаби сабите в ножниците. Стони го гледаше мълчаливо. Най-сетне бе готов. Е, добре. Ти си отдъхни, момиче. Когато се оправиш, все още ще са останали много. Да. Грънтъл се обърна към вратата. Нареди ги добре. Да. Беклитите и скаландите стигнаха до източната стена. Многохилядна маса. Пред лицето на отслабващия дъжд от стрели се вдигнаха стълби, по тях се закатериха хора, започнаха да се прехвърлят през бойниците. Източната порта отново беше завзета, врагът се изсипа през прохода и на площада на новия източен пазар. На юг главната порта на града падна под съсредоточения бараш на катапултите. Легион беклити нахлу в площад Джеларкан. Добре прицелено кълбо горящ катрано лучи западните казарми на капанталите, сградата лумна в пожар, който огря целия град в зловещо червено зарево. Ударни части на ордомани и сирдомини пробиха през северната порта и нахлуха в най-близките улици на Дару, след като унищожиха стана на Нилдар и избиха всички вътре. Врагът бе нахлул в града от всички страни. Битката, заключи Итковиан, не вървеше добре. При всяко донесение на вестоносците щит на ковалня раздаваше заповеди с мек и спокоен глас. Четвърто крило на девета барикада между кулите при Източна и Нерор. Осигурете провизии и боеприпаси на капанталите в двете кули. Седмо крило на западна вътрешна кула и стената. Искам доклад за положението при кула Джебрел. В западните бараки имаше 500 капантали, вероятно са обкръжени. Пета и трета гриви на улиците около площад Тулар на помощ на капанталите. Първа, шеста и осма гриви на бегом към северен храмов квартал, блокада и штурм, докато върнат северна порта. Четвърта, втора и осма гриви на нов източен пазар. След като се възстанови източна порта, искам първо, трето и пето крило да направят излаз. Крайна цел, редут източен страж. Искам обсадните машини да се неутрализират и оцелелите джидрати да бъдат изтеглени. Предайте на тримайстера да се яви на доклад. Между командите и идващите и заминаващи вестоносци Итковиан наблюдаваше сражението при нов източен пазар, доколкото можеше да вижда сред блясъка на пожарите и гъстите облаци дим. Скаландите напираха здраво, за да преодолеят барикадите, пречещи им да стигнат до двореца на принца. Грамадни камъни биеха по външната стена на двореца непрестанно, но без никакъв резултат. Тънките лъскави каменни стени дори не трепваха. Дори свистящите кълба горящ катран не постигаха нищо, освен да оставят черни петна по повърхността на неведомия камък. Дворецът трябваше да се превземе по трудния начин. Стъпка по стъпка, стая по стая, етаж след етаж и панионците горяха от нетърпение да се заемат с задачата. Тримайстерът на сивите мечове, командващ първо, трето и пето крило, се появи на парапета. Беше един от най-старите офицери на щит на ковалня, мършев, висок, с сива брада, скриваща многобройните белези. Предадоха ми назначението щит на ковалня. Защо ви повиках тогава? Виждам въпроса в очите ви. Не са ви нужни насърчения, за да ви наточат за тази самоубийствена мисия. Ще бъде неочаквано, промълви Итковиан. Мъжът присви очи и кимна. Да, сър. При всички тези пробиви вражеският фронт е загубил сцепление. В тази нощ хаосът се е възцарил навсякъде.
Ще унищожим обсадните машини според заповедта. Ще изтеглим оцелелите в редута. Е, стари приятелю. Аз съм този, който има нужда от насърчителни слова. Отваряйте си очите, сър. Искам също да разбера позициите на задния паньонски ешелон. По-точно, тенесковрите. Разбрано, сър. Пристигна вестоносец. Жена, качи се, залитайки по стълбата. Щит на ковалня, задъхано каза. Докладът ви, поткани Итковиян. От три майстер на първа, седма и шеста гриви, сър. Северната порта той погледна на север. Повечето жилищни сгради на дъру горяха. Продължете. Тримайстерът докладва, че се е натъкнал на ударните части на ордоманите и сирдомините. Всички са мъртви, сър. Мъртви. Младата жена кимна и замълча, за да изтрие зацапаната с сажди и пепел пот от лицето си. Шлемът ти, забеляза Итковиян, беше твърде голям. Някакъв гражданин повел на штурм останките от капанталската стража, както и други граждани и пазачи на кирвани. Сър, влезли са в бой с ордоманите и сирдомините три пъти подред и са ги изтласкали. Тримайстерът вече държи северната порта и сапьорната му рота я възстановява. А това импровизирано опълчение и неговият командир? Само няколко ранени останали да посрещнат тримайстера. Сър, това. Опълчение е тръгнало на запад към рота ордомани, опитващи се да штурмуват Лектар. Вестоносец, изпратете им на помощ първо крило. След като предадете заповедта ми, си починете. Слушам, щит на ковалня. Това не е зачисление, ви шлем, нали? Смутена, тя поклати глава. Изгубих го, щит на ковалня. Явете се при интенданта да ви даде подходящ. Слушам, сър. Вървете! Двамата ветерани загледаха как младата жена се отдалечава. Каква немарливост, промърмори тримайстерът. Да си загуби шлема. Наистина. Но умно, че си е намерила друг. Щит на ковалня се усмихна. Тръгвам, сър. Финир да е с вас, тримайстер. Карнадас вдиша дълго и тихо. Космите по врата му бяха настръхнали от внезапно възцарилата се във великата зала тягостна тишина. Измяна. Очите му се бяха приковали само в един жрец. Думите на Рад Карул подкладоха подозрения, които дестраянтът вече хранеше, но предразсъдъкът го караше да не вярва на собствените си заключения. Сдържаше си езика, но погледът му не се откъсваше от Рад Финир. Глиганската маска беше безизразна, но мъжът зад нея стоеше така, сякаш току-що му бяха нанесли удар. Векът на Карул отдавна е свършил и със Карат Сенкотрон. Но се върна, отговори мъжът в халата. Факт, който би трябвало да събуди у всички ви известно чувство на облегчение. В края на краищата тъкмо кръвта на Карул беше отровена. Започналата днес битка няма да пощади никого, включително и боговете, на които служите. Ако се съмнявате в думите ми, влезте в душите си, чуйте истината от своите богове. Да, думите може да звучат неприятно, дори възмутително. Но все едно, те ще бъдат изречени. Предложението ви не може да бъде прието прибързано, заяви Рад кралица на сънищата. Склонен съм да го обсъдим, отвърна с вежлив поклон Рад Карул. Но ви предупреждавам, не разполагаме с много време. Вие споменахте за измяна. Да, Рад кралица на сънищата, споменах. Това ни уязвява с разцепление. Мъжът в халата килна глава. Тези от вас, братя и сестри, които са уверени, че съвестта им е чиста, от тук нататък ще се обединят. Онзи,
който не може да заяви това, най-вероятно ще се разправя със своя бог. Брук Алайън се окашля в последвалата тишина. С разрешение на съвета на маската, налага се да напуснем. Моят щит на ковалня има нужда от мен. Разбира се, каза Рад Гугла. Наистина, ако се съди по шума, изглежда, стените са пробити и врагът е в града. И Гуглата дебне по улиците на Капустан. Двойственост, достатъчна, за да охлади тона ти. Смъртният меч се усмихна. Очаквахме от самото начало, Рад Гугла, че стените и портите ще бъдат завземани. Периодично. Обърна се рязко към Карнадас. Придружете ме, моля. Искам последните сведения. Дестраянтът кимна. Хетън бавно се надигна от мястото си и се вгледа с пламнали очи в Рад Карул. Спящи, искрено ли е предложението на твоя бог? Той наистина ли иска да ни помогне? Ще го направи. Кой от вас е доброволецът? Баргаст като ококори очи и извърна глава към брат си. Мъжът в халата се усмихна. Рад Сенко трон изрева. Сега пък какво? Карнадас се обърна да погледне Кафал и стъписан видя, че седи все още скръстил крака и отпуснал глава в кротка дрямка. Всички вие, заяви тихо Рад Карул. Не го бодете, ако ви е скъп животът. От 60-мата капантали, които Грънтъл бе повел на запад от северната порта, бяха останали едва дозина и само един от стражата на Лестари, късокрак дългоръг сержант, влязал без много приказки в ролята на помощник командир. Домът Лестари беше една от малкото добре укрепени резиденции в Капустан, дом на Калан да Арл, търговска фамилия с връзки в съвета на Дароджистан, както и с вече падналия благороден дом със същото име като в Лестари. Здравата каменна сграда беше прилепена до северната крепостна стена и плоският и покрив се бе превърнал в укрепена позиция за отбрана и контратаки за защитниците на стената. Огромният вход представляваше дебела бронзова врата в каменна рамка, са зазидани дълбоко в камъка панти. Над входа беше надвиснал широк фронтон с изваяни на гъсто по него глави на демони, от чието зейнали уста още капеше врялата вода, изляла се върху пищящите скаланди, докато бяха блъскали сувена по вратата. Грънтъл и малкият му отряд, все още замаяни от свирепия сблъсък с 15 урдомани, накълцали повечето опълчение преди Грънтъл лично да посече последните двама панионци. Бяха ударили скаландийската тълпа от към гърба. Сблъсъкът беше бърз и брутален. Само сержантът прояви някаква милост, като сряза гърлата на онези от скаландите, оказали се лошо попарени от врялата вода. След секването на писъците им настъпи внезапна тишина. Грънтъл се наведе над един от труповете и почисти остриетата на сабите си с туниката му. Мускулите на ръцете и раменете го боляха и трепереха от умора. Нощният бриз се беше усилил, носеше мирис на сол и помиташе пушиците. Все още бушуваха достатъчно пожари, за да прогонят нощната тъма. Би ли погледнал натам? Капитанът се обърна към сержанта Лестари и проследи погледа му. На югоизток, само на няколко пресечки от тях, се издигаше хомотът. Цялата цитадела беше огряна от смътно сияние. Какво мислиш? Попита го посивелият двойник. Заклинание някакво. Предполагам, че е ритуална магия, продължи сержантът. Защитна вероятно. Гуглата знае и на нас няма да ни дойде зле малко такава. Накълцаха ни. Сър, той на мен сили не ми останаха, за другите да не говорим. Изгледа накриво десетината пребити и окървавени капанталци, наклякали по земята или облегнати на стената на къщата и поклати глава. Живи умрели са. От югозапад се чу дрънчене на оръжия и викове. Боят приближаваше към тях. Дрънченето на броня от покрива на дома Лестари привлече вниманието му. Отгоре ги гледаха няколко капанталски пехотинци. Добре я свършихте, които и да сте, извика един.
Какво виждате оттам? Викна му сержантът. Върнахме си северната порта. Сиви мечове, близо 1000 са. Паньонците отстъпват. Сиви мечове, измърмори сержантът и погледна ядосано Грънтъл. Ние я върнахме проклетата порта, но не я държим ние, нали? Израмжа Грънтъл и се надигна. Обърна се към окаяните бойци. Живи сте, като ви гледам, охлюви капански. Не сме свършили. 10 уморени чифта очи го погледнаха невярващо. Западната порта май е паднала. Защитниците им, както чувам, са си плюли на петите, което значи, че или са си загубили командирите, или тези командири не струват и 5 пари. Сержант, вече сте лейтенант. Останалите сте сержанти. Трябва да помогнем на няколко скапани шашнати войници. Движение. Бегом, да не вземе да ми се схване някой. Изгледа ги, завъртя рамене и тресна със сабите. След мен затича към западната порта. След миг останалите го догониха. Две камбани преди съмване. На север и на запад ревът на битката затихваше. Там контратаките на Итковиян бяха върнали портите и стените. Боят беше прогонил штурмуващите от тези две страни, поне за тази нощ. Една камбана по-рано Брукалаян се беше върнал с Кърнадас от Хомота. Смъртният меч беше събрал 600-те новобранци, които щит на ковалня държеше в резерва, с две гриви и две крила и ги поведе към площада Джеларкан, където според донесенията около 1000 беклити бяха направили пробив и заплашваха да завладеят вътрешните отбранителни позиции. Положението около западната порта беше още по-бедствено. Тримата вестоносци на Итковиян не се бяха върнали, след като ги отпрати натам. Западните бараки се бяха превърнали в огромен ревящ огнен юмрук, чието зловещи блясъци огряваха порутените отломки на самата порта. Този пробив, ако стигнеше до западната страна на Джеларкан, щеше да доведе до падането на половината град. Щит на ковалня крачеше отчаяно по рампата. Вече нямаше резерви. За известно време изглеждаше, че капанталските части и сивите мечове, назначени да бранят западната порта, просто са престанали да съществуват и от зейналата рана е потекал вражески порой. После, съвсем необяснимо, съпротивата изведнъж се втвърди. Пороят се беше натъкнал на човешка стена и макар да се усилваше, все още не се беше излял. Съдбата на Капустан сега се уповаваше на тези защитници. И Итковиян можеше само да гледа как всичко виси на косъм. Кърнадас беше долу, в казармения двор. Бе изтощил денелския си лабиринт, борейки се с покварата, която го бе заразила, но все пак беше успял да изцери ранените сиви мечове. Нещо се беше случило в Хомота, ставаше и в момента. Цялата цитадела сияеше с безцветна аура. Итковиян искаше да попита за това Дестраянта, но все още не му се отдаваше възможност. По стълбата се чу тропот на бутуши. Щит на ковалня се обърна рязко. Лицето на вестоносеца, който се появи, беше обгоряло. На бъбналата на мехури кожа оформяше ивица от челюста нагоре по край ръба на шлема. Едното му око беше сбръчкано и тъмно, като стафида. Зад него идваше Кърнадас. Дестраянтът заговори пръв, без още да е излязъл от отвора. Настоя първо да ви докладва, сър. За окото нищо не мога да направя, но болката. След малко сряза го Итковиян. Вестоносец, докладвайте. Виноват, изпъшка младежът, че се забавих толкова. Пратих ви до западната порта преди повече от една камбана. Панионците бяха стигнали до Стан Тулар, щит на ковалня. Стан Сенар беше паднал, всички жители бяха изклани. Всички. Деца, сър, моля да ме извините, но ужасът още е в мен.
Продължете. Кулата Джебър беше обкръжена, защитниците й штурмувани. Такава беше ситуацията при пристигането ми. Сър, нашите войници се биеха разпръснати на малки групи, много от тях обкръжени. Накъдето и да погледнах, ни кълцаха, сър. Замълча, вдиша дълбоко и продължи. Такава беше ситуацията при пристигането ми. Готвех се да се връщам с тези новини и ме свиха. Какво? Моля за извинение, сър. Не мога да измисля по-подходяща дума. Появи се някакъв чужденец с шепа капънци с него и един сержант, Лестари. Той мъж взе под командата си всички. И мен също. Щит на ковалня, опитах се да възразя. Той мъж явно е бил убедителен. Продължете разказа си. Чужденецът накара войниците с него да съборят вратата на стан Тулар. Настоя жителите му да излязат да се бият. За децата си. И ги убеди. Сър, той носеше в ръцете си останките от едно дете от стана Сенар. Врагът, сър, паньонците, някой беше започнал да яде това дете. Карнадас пристъпи зад гърба на младежа и сложи ръка на рамото му. Убедил ги е, каза Итковиан. Вестоносецът кимна. Чужденецът. Тогава той. Той взе риската на детето и направи от нея знаме. Видях го сам. Сър, тогава престанах да възразявам и... Съжалявам. Разбирам ви. Оръжие имаше достатъчно. Капанталите на Тулар се въоръжиха, 4-500 души излязоха. Мъже и жени. После чужденецът изпрати хората си и след малко започнаха да се връщат. С тях оцелели групи капанталски войници, няколко джидрати, коралци и сиви мечове, сър. Тримайстерът им беше убит, нали разбирате? Чужденецът ги е повел, прекъсна го Итковиен. След това тръгнахме на помощ на кулата Джебър, сър. Щит на ковалня, зад онова ужасно знаме ги изклахме до крак. Състоянието на кулата. Срутена е, сър. Уви. Бранеха я още само 20-тина оцелели капанталци. Сега са с чужденеца. Тогава се върнах към задачата си, сър, разрешиха ми да ви докладвам. Много щедро от страна на чужденеца. Какво беше в този момент състоянието на това опълчение? Канеха се да извършат излаз през развалините на западната порта. Сър, какво? Към нея идваше рота беклити, в подкрепление на штурмуващите в града. Но всички штурмуващи вече бяха мъртви. Чужденецът се канеше да ги изненада с този факт. Бивни Божи, кой е този човек? Името му не знам, сър. Върти две криви саби. Бие се като? Като глиган, сър, с тези две саби. Итковиан го зяпна. Видя как болката на младежа заглъхна. След като дестраянтът го стисна силно за раменете, видя как мехурите се свиха и как около пострадалото око се появи нова кожа. Щит на ковалня рязко се обърна и се загледа на запад. Отвъд блясъците на пожара на западната казарма цареше мрак. Премести погледа си към площада Джеларкън. Не се виждаха други пробиви, доколкото можеше да прецени. Смъртният меч беше взел нещата в ръцете си. По-малко от камбана до съмване, промълви Карнадас. Щит на ковалня, градът се държи. Итковиан кимна. Нов тропот на бутуши по стълбата. Всички се обърнаха към поредния вестоносец. Щит на ковалня, от третия излаз към редута източен страж. Оцелелите джидрати бяха прибрани, сър. На югоизток бе забелязано раздвижване. Тримайстерът изпрати съгледвач.
щит на ковалня, тенесковрите са тръгнали. Итковиян кимна. Ще дойдат сутрото. 300 000, сигурно и повече. Дестраянт, отворете тунелите. Почнете с вътрешните станове. Всички граждани, долу. Поемете казармените гриви и крила и всеки, който може да указва посоките и да поддържа реда при входовете. Набръчканото лице на Карнадас се изкриви в лукава усмивка. Щит на ковалня. Мой дълг е да ви напомня, че съветът на маската все още не е одобрил строителството на въпросните тунели. Итковиян кимна отново. За щастие на хората на Капустан, свършихме си работата, без да чакаме това одобрение. После се намръщи. Изглежда, съветът на маската си е намерил свои средства за самозащита. Не са те, сър. Хетан и Кафалса. И един нов жрец, всъщност същият търговец, когато спасихте в равнината. Щит на ковалня бавно примига. Той нямаше ли един пазач на керван, едър мъж, с две къси саби, окачени на бедрата? Къси саби ли? По-скоро като бивните на финир. Май сте прав, сър. Всъщност, едва вчера отделих малко време да го изцеря. Ранен ли е бил? Махмурлук, щит на ковалня. Голям. Разбирам. Действайте. Итковиян погледна двамата вестоносци. Трябва да съобщим на смъртния меч. И на този чужденец. При замаха на Грънтъл, плетеният щит на беклита се пръсна и изхвърча от ръката му. Очуканата, покрита със съсирена кръв, сабя в другата му ръка посече надолу през шлема и черепа. Мозък и кръв плиснаха по ръкавицата му. Беклитът рухна на една страна, изрита и издъхна. Грънтъл се обърна и избърса сабята си. На десетина крачки зад него, вдигнато високо над яростните редици на хората му, се вееше детското знаме, разкъсана светло-жълта риска, отцапана с червено, което вече изсъхваше до черно. Ротата на беклитите беше изклана. Жертвата на Грънтъл бе последната. Капитанът наемник и опълчението му бяха на 40 крачки от развалините на западната порта, на широката главна улица на доскорошното бедняшко градче. Постройките ги нямаше, дървените им стени и плочести покриви бяха смъкнати и отнесени. Останали бяха само мръсни петна от пръстените подове и струшени грънци. На стотина крачки по назапад минаваше предната линия постове на обсъдителите. Грънтъл видя как ги заобиколиха 500 беклити с отряди ордомани и конница Бертолиди на двата фланга. Зад тях се надигаше огромен прашен вуал, огрян от косите лъчи на слънцето. Лейтенантът се беше смъкнал на коляно до Грънтъл, задъхан. Време е. Време е за. Изтегляне, сър. Навъсен, капитанът огледа опълчението си. 50-60 души още се държат. Сколко започнах снощи? Горе-долу със същия брой. Така ли беше? Богове, възможно ли е? Къде са сержантите ни? Тук са, повечето поне. Да ги повикам ли да излязат напред, сър? Не. Да, искам да им видя лицата. Не им помня лицата. Наредете им да строят отделенията. Сър, ако тая конница ни нападне. Няма. Те прикриват. Какво прикриват? Тенесковрите. Защо да хвърлят още ветерани срещу нас, след като ще ги избием? Все едно, кучите синове трябва да отдъхнат. Не, време е за гладната орда. Беру да ни пази, прошепна лейтенантът. Не се притеснявай. Темрат лесно. Трябва да отдъхнем малко. Накълцани сме, сър.
Много стар съм за такова самоубийство. Тогава какво, в името на гуглата, търсиш в Капустан? Все едно. Я да видим отделенията. Искам да се свали снарежението от тези трупове. Искам моите 60 да заприличат на войници. Сър. Чак тогава се изтегляме. Ясно. Тъй, че побързайте. Грънтъл и разнебитената му рота тръгнаха назад към Капустан. Сред руините на западната порта вече кипеше дейност. Сред множеството доминираха сивите на метала на сивите мечове, но се мяркаха и групи зидари и работници. Трескавата дейност прекъсна и хората заобръщаха глави. Разговорите секнаха. Грънтъл се навъси още повече. Мразеше прекомерното внимание. Какво сме ние, призраци ли? Очите се вдигаха към детското знаме. Един офицер от наемниците, жена, закрачи към тях да ги посрещне. Добре сте се върнали, каза жената и кимна мрачно. Лицето й беше прашно, изпод шлема й течаха вадички пот. Имаме оръжейници пред стана Тулар. Предполагам, че бивните ви имат нужда от точило. Саби. Както кажете, сър. Щит на ковалня. Не, всички ние искаме да знаем името ви. Но Грънтъл вече я беше подминал. Точилари. Добра идея. Лейтенант, смяташ ли, че всички трябва да си наточим бивните? Офицерката на сивите мечове се обърна рязко. Не се отнасяйте пренебрежително към израза, сър. Той продължи и подхвърли през рамо. Добре, да ги наречем тигрови ногти тогава, защо не? Както гледам, порта ви чака да оправите. По-добре побързайте. Тенесковрите идат за закуска. И закуската сме ние. Чуя как и съска безсилно. Строителите подновиха работата си. Оръжейниците бяха извадили каменните точила на улицата. За тях, по посока на площад Джеларкан, още ехтеше грохотът на битката. Грънтъл махна на хората си. Всички да се подредят. Тези оръжия ги искам толкова остри, че да можете да се бръснете с тях. Лейтенантът и сумтя. Повечето ви бойци са жени, сър. Все едно. По улицата към тях препускаше конник. Дръпна юздите, скочи от седлото, оправи металните си ръкавици, след което закрачи към Грънтъл. Вие ли сте капитанът от охраната на Кероли? Лицето на пратеника бе скрито под забралото на шлема. Бях. Какво искате, наемник? Поздрави от щит на ковалня, сър. Гласът му беше плътен и твърд. Тенесковрите настъпват. Знам. Щит на ковалния е убеден, че главният им штурм ще е от изток, защото там е първото чедо на мъртвото семе с елитния си авангард. Е, и какво? Сър, гражданите на Капустан се евакуират. Къде? Сивите мечове направиха тунели под града, сър. Долу е струпано достатъчно продоволствие за 20 000 цивилни. За колко време? Две седмици, може би три. Тунелите са просторни. В много случаи бяха отворени и гробни могили за складове на продоволствие, оказаха се повече, отколкото се очакваше. Входовете са прикрити добре и пригодени за отбрана. Две седмици. Безсмислено. Добре, това е за цивилните. А бойците? Очите на вестоносеца помръкнаха зад решетката на шлема. Ще се бием. Улица по улица, сграда след сграда. Стая след стая, сър.
Щит на Ковалня ви пита коя част от града желаете да поемете. И имате ли нужда от нещо? Стрели, храна. Не сме стрелци, но храна и разредено вино няма да е зле. Коя част на града? Грънтъл огледа бойците си. Коя сграда? По-скоро. Има една жилищна сграда, в края на улица Стардаро, онази с основите от черен камък. Ще започнем от северната порта и след това ще се изтеглим там. Добре. В тази сграда ще бъде отнесено продоволствие, сър. А, има една жена там, в една от стаите на горния етаж, ако сте евакуирали сграда по сграда. Евакуацията беше доброволна, сър. Тя няма да се съгласи. Тогава си е там, сър. Грънтъл кимна. Лейтенантът пристъпи до него. Сабите ви, време е да си наточите тигровите ногти, сър. Да. Обърна се и не забеляза как вестоносецът трепна, като чу тези думи. През черната решетка на забралото щит на ковалния Итковиян изгледа мълчаливо капитана-охранител на Кервани, който вече крачеше към един от тучиларите. Късокракият лестари вървеше на стъпка след него. Капитанът извади от цапаните с кръв криви саби, с тежки върхове и с цвета на пушливи пламъци. Беше дошъл да се срещне лично с този човек, да го прецени изцяло и да си изгради образа, свързан с невероятните му дарби. Вече съжаляваше за решението си. Изруга се на ум за прибързаността си. Бил се като глиган. Богове, този мъж е една грамадна дебнеща из степите котка. Да, имат уловище, но то остава незабелязано зад тази смъртоносна грация. Финир Данони спаси всички, в сянката на този мъж пристъпва призракът на тигъра на лятото. Върна се при коня си и се метна на седлото. Хвана юздите, обърна коня и килна глава към утринното слънце. Тази истина опари сърцето ми като огън. В този наш последен ден се срещнах с този безименен човек, с този слуга на Трич, тигъра на лятото. Трич се възвисява. А Финир? Жестокият глиган, чието свирепо лукавство е яхнало душата ми. Моят бог? Финир? Пропада. В този наш последен ден, от всички посоки се надигна рев. Тенесковрите се бяха раздвижили. Бивните божи да ни пазят дано, изхриптя Итковиян и смуши коня. Животното се втурна напред и от камъните засвяткаха искри. Спосивяло от умора лице, Бюк закрета към входа на имението. Сградата беше голяма, на върха на нисък дълъг хълм, който изглеждаше някак твърде симетричен, за да е естествен, обградена с висока стена и бутафорни стражеви кули по ъглите. Големият вход беше откъм улица Килсбън, отделен от нея с входна рампа. Портата представляваше миниатюрна версия на портата на Хомота. Вдигаше се нагоре и се спускаше с помощта на макара с два воденични камъка за противотежести. Беше я поразило огнено кълбо и я беше разбило на трески. Каменната рамка бе почерняла и напукана от бушувалите пламъци, но самата сграда по някакъв начин бе оцеляла. Щом старият пазач закуцука по рампата, от входа излезе някакъв висок мършев мъж в черен халат. Пристъпяше зад нешком, почти подскачаше като грамаден чернокрил лешояд, после рязко се обърна и изгледа гневно Бюк. Лицето му се изкриви. Само Рад Сенкотрон е над мене. Познаваш ли ме? А те? Марбъл съм аз. Знаят ме също като злия. Боят се от мене всички бъзливи граждани на Капустан. Заклинател с невъобразима мощ. А те? Запени се от гняв. Ботуш в задника, нали?
ще си отмъстя аз, заклевам се. Не бих ви посъветвал, жрецо, отвърна учтиво Бюк. Моите работодатели. Нагъл буклук. Може и да сте прав, но не обичат да ги дразнят. Сър, да ги дразнят. Когато господарят ми чуе за тази обида, нанесена на най-достойния му слуга, тогава ще видиш ти как литват сенките. Жрецът израмжа за последно, заклати се по улицата и черният му халат се развя след него. Бюк постоя дълго, загледан след тъй наречения марбъл, докато той не се скри зад ъгъла. Шумът на боя кънтеше от всички страни, но не приближаваше. Преди няколко часа, в тъмна доба, докато Бюк помагаше на хората от становете и от квартал Дару да се доберат до сборното място на сивите мечове, откъдето щяха да ги отведат в тунелите, панионците бяха нахлули по цялата улица. Пъстрата сбирщина защитници на града беше успяла някак да ги изтласка. Сега Килсбън беше осеяна с трупове от двете страни. Бюк тръсна глава и мина през обгорения вход с твърдото убеждение, че никога вече няма да напусне имението на Бочелайн и Корбал Броуч. Но още докато стъпките му се забавяха от внезапния прилив на самосъхранение, разбра, че е късно. Насред двора стоеше Бочелайн. А, моят доскорошен служител. Чудехме се къде си отишъл. Бюк сведе глава. Моля за извинение, сър. Предадох писмото ви за освобождаване от данък до градските власти на Дару, както помолихте. Великолепно. И нашият аргумент беше ли прият добре? Старецът трепна. Обсадата, уви, не освобождава от имуществени такси, сър. Парите са дължими. За щастие, поради евакуацията в Дару няма никой, който да ги събира. Да, евакуацията. Тунели. Много умно. Ние отклонихме предложението, разбира се. Разбира се. Бюк не можеше повече да задържи погледа си върху каменните плочи. Главата му неволно се извърна към десетината проснати по земята ордомански тела, безкръвни и спомръкнали под шлемовете лица. Какво нагло нахлуване от страна на тези подведени войничета, измърмори Бочелайн. Корбал обаче се зарадва и сега подготвя вербуването им. Да ги вербува. О, да, сър. Да ги вербува. Некромантът килна глава. Странно, скъпият ни Емансипор Ризи изрече същите думи, със същия тон, няма и преди половин камбана. Нима. Двамата се изгледаха за миг, после Бочелайн се почеса по брадата и се обърна. Тенесковрите идват, знаеш ли? Сред тях и чедата на мъртвото семе. Интересно нещо са тези дечица. Семето на издъхващ мъж. Хемеме. Казват, че най-големият от тях командвал цялата селяшка орда. С нетърпение очаквам да се запознаем. Господарю! Как? В смисъл? Бочелайн се усмихна. Корбал гори от нетърпение да извърши задълбочено изследване на това дете, което се казва Анастер. Що за качества има биологията му? Дори и аз се чудя. Нападалите из двора ордомани се надигнаха, дръпнаха се като един нагоре, ръцете им посегнаха за оръжията. Бюк зяпна, слисан от ужас. А, вече имаш да командваш пазачи, Бюк. Предлагам да ги накараш да заемат позиции на входа. И може би по един на всяка от четирите ъглови кули. Неуморни бранители, най-добрите, нали? Емансипор Ризи се появи от входа на къщата, притиснал до гърдите си проскубаната котка. Видяха го как притича към вече изправилите се ордомани. Спря пред един от изгърбаните войни, посегна и зарови под плетената ризница на немрящия воин и кожения елек под нея. Ръката му се заби навътре,
и още навътре. Емансипор заломоти, издърпа ръката си чиста и залитна назад. Но... Сбръчканото му пъпчиво лице се обърна към Бочелайн. Той... Корбал, той каза. Видях го. Взел е сърцата им. Зашил ги едно за друго, кървава пулсираща гадост на кухненската маса. Но... Обърна се и удари Ордомана в гърдите. Рана няма. Бочелайн вдигна тънката си вежда. Ами, Хеме, след като двамата с приятеля ти Бюк се намесихте в нормалните нощни дейности на Корбал Броуч, колегата ми беше принуден да промени навиците си. Своя модус операнди, ако щете. Разбирате ли, приятели, вече не му се налага да си напуска стаята, за да си задоволи потребностите от инвентар. Все едно, редно е да ви кажа, престанете с тези погрешни усилия, моля. Сивите очи на некроманта се впиха в Бюк. А колкото до странната магия на Кероли, която вече обитава от теб, по-добре не я използвай, драги. Не обичаме спътници, когато приемаме формите си на Сулутейкън. Краката на Бюк за малко да му изневерят. Емансипор, измърмори Бочелайн, подкрепи, моля те, нашия пазач. Старецът пристъпи с толкова опулени очи, че сякаш бяха само бяло. От сбръчканото му лице капеше пот. Казах ти, че е лудост, и съска той. Какво ти направи, Кероли? Проклет да си, Бюк. Млъкни, Манси, израмжа Бюк. Знаеше, че са Сулутейкън, обаче не каза нищо. Но Кероли също знаеше. Бочелайн закрачи към къщата и си затананика. Бюк се обърна и стисна стареца за туниката. Вече мога да ги преследвам. Дарът на Кероли. Тия двамата мога да ги проследя навсякъде. Ще те убият. Ще те шибнат и ще паднеш, Бюк. Проклет от гуглата идиот. Бюк се усмихна кисело. Проклет от гуглата. Е, Манси, всички сме така. Не сме ли? Проклети от гуглата, няма що. Прекъсна ги далечен ужасен рев, звук, от който целият град се разтърси. Връхлетя от всички посоки. Емансипор пребледня. Тенесковрите. Но вниманието на Бюк бе привлечено към квадратната кула на главната сграда, към отворените кепенци горе, на стаята на третия етаж, където бяха кацнали две гарги. О, да, промърмори озъбено той. Виждам ви, за него ще тръгнете, нали? Онова първо дете на мъртвото семе. Анастер. За него ще тръгнете. Гаргите скочиха от перваза, разпериха криле, спуснаха се ниско над двора, а после със силно пляскане на крилете се издигнаха над стената. И отлетяха на югоизток. Бюк избута ризи на страна. Мога да ги проследя. О, да. Сладкият дар на Кероли. Моята форма на Сулутейкън, изпънатите криле, въздухът, който се плъзга под мен и над мен. Богове, каква свобода! Каквото пожелая. Добива форма. Усети как се преобрази тялото му, сладка топлина изпълни крайниците му, усети острия мирис на кожата си, загръщаща се в наметала от пера. Тялото му се сви, тежките кости се смалиха и олекнаха. Сладкият дар на Кероли, повече, отколкото си представях. Полет. Далеч от всичко, което бях. От всичко, което изобщо съм бил някога. Всички товари изчезват. О, мога да проследя тези две ужасни същества, тези крилати кошмари. Мога да ги проследя,
и докато те се изпъват и невидимите ветрове ги премятат, аз се извивам, спускам се, политам като мълния. Застанал на двора, Емансипор Ризи гледаше с насълзени очи преображението на Бюк. Замъгли се, сви се навътре, въздухът се изпълни с остра миризма. Видя как ястребът, доскорошният Бюк, полетя нагоре в спирала. Да, промълви той. Можеш да кръжиш около тях. Но, скъпи Бюк, когато решат да те пернат, няма да е въздушен двубой. Ще е магия. Тези тромави гарги нямат нужда от скорост, нито от гъвкавост, и твоите дарове с нищо няма да ти помогнат, когато дойде часът. Бюк, бедни ми глупако. Високо над капустън кръжеше ястреб. Двете гарги, Бочелаин и Корбал Броуч, бяха далече надолу, но очите на хищника ги виждаха безпогрешно как пляскат тромаво с криле през вълмата дим, на югоизток, над източната порта. В града все още плъмтяха пожари, стълбове черен дим изригваха в небето. Ястребът виждаше цялата обсада от позиция, за която пълководците на света са готови да умрат. Кръжеше, кръжеше в широки кръгове и гледаше. Тенесковрите обкръжаваха града в дебел, кипящ пояс. 300 000, навярно и повече. Такава маса хора Бюк никога не бе виждал. И поясът бе започнал да се свива. Странно безцветен, гърчещ се клуб, стягаше се все по-близо към порутените крепостни стени и жалката шепа защитници зад тях. Нищо не можеше да спре този штурм. Армия, подтикната не от храброст, а от нещо далеч по-гибелно – глад. Армия, която не можеше да си позволи отстъпление, армия сеща смърт. Капустън скоро щеше да бъде погълнат. Пророкът на Панион е същинско чудовище. Тирания на глада. И това ще се разгръща. Да го надвиеш. Ще трябва да убиеш всеки мъж, жена и дете на този свят, превили коляно пред глада, всеки, който се е озовал пред мрачната усмивка на глада. Започна тук, на Джена Бакъс, но това е само ядрото. Този прилив ще се разгръща. Ще зарази всеки град, на всеки континент, ще погълне империи и народи. Виждам те, пророче. От тази височина. Вече разбирам какво си и в какво ще се превърнеш. Свършено е с нас. Наистина е свършено с нас. Злокобно магическо изригване на изток разпръсна мислите му. Ядрото на познатото му чародейство се завихри над малък отсек от армията на тенесковрите. Черни вълни се изстреляха надолу, прошарени с ослепителен пурпур и поразиха стотици пищящи селяци. Отвърна им мъртвешки сива магия. Очите на ястреба зърнаха двете гарги, там, сред магическия ураган. Демони изригнаха от раздрания портал сред равнината и разляха още кръв сред връщящите, отстъпващи бойни редици. Сивата магия изплющя и ги помете. Двете гарги се понесоха надолу и закръжиха над един силует, яхнал едър дорест кон. Вълните от магия изтрещяха една в друга с блясък на среднощна мълния и тътен надстигна до кръжащия високо Бюк. Клюнат на ястреба се отвори широко и той нададе пронизителен писък. Гаргите бяха пометени. Магията ги биеше и те плющяха отчаяно с криле, отстъпваха в паника. Ездачът на тъпчещия на място кон беше непокътнат. Обкръжен от купища тела, към които се хвърлиха събратята му тенесковри, за да ядат. Бюк нададе още един триумфален вик, сви криле и се понесе към земята. Стигна двора на имението много преди Бочелайн и Корбал Броуч, закръжи в спирала, забави, разперил криле във въздуха. Увисна така няколко кратки мига, преди да върне отново човешкия си облик. Емансипор Ризи го нямаше.
Немрящите ордомани стояха по местата, където се бяха вдигнали. Натежал и тромав в истинското си тяло, Бюк се обърна и ги изгледа. Шестима при портата. Вие, посочи той. Другите трима зад вас, а ти на северо-западната кула. Продължи с останалите мълчаливи войни, докато не ги разпредели според съвета на Бочелен. Докато изричаше последната заповед, две сенки изчертаха виещи се дири по плочите и гаргите кацнаха в двора. Перата им бяха проскубани. От едната се вдигаше дим. Загледан в преображението, Бюк се усмихна, като видя първо Корбал Броуч с разкъсани доспехи, от които се вдигаше черен пушик, а след него и Бучелаин с ожулено лице и отцапани със съсирена кръв брада и мустаци. Корбал Броуч посегна към яката на наметалото си, разтреперените му меки ръце зашариха за закопчалката. Черната кожа се смъкна на земята и той почна да я тъпче, за да угаси тлеещите петна. Бочелаин се изступа и се обърна към Бюк. Много си търпелив да изчакаш връщането ни. Бюк свира мене. Не сте го намерили. Какво стана? Изглежда, ще трябва да си усъвършенстваме тактиката. Измърмори некромантът. Забравил за всякакъв инстинкт за самосъхранение, Бюк тихо се изсмя. Бочелаин замръзна, вдигна вежда, после въздъхна. Е, добре. Лек ден и на теб, Бюк. Бюк го изгледа как влезе в къщата. А Корбал Броуч продължи да тъпче коженото си на метало много след като бе изгаснало и последното петно. Изправям се на сън лице в лице. Пред милиарди отражения на себе си, все непознати ми са те и много чужди. Говорят непрестанно. На неведоми за мен езици. И ходят с приятели, които не познавам по места, където не съм стъпвал никога. Насън вървя през светове, където газия изгори дълбоки и половината небе е леден вал. Текат през тях стада като кафява глина, набивни и рога пороите не секват, те порят равнини безкрайни. Ето, спомените мои те са от странстването на душата. Във времето преди нощта, да, Райанс от племето Риви. Уискиджък се приближи до края на платото и спря на самия ръб. Осеяният седри скали склон водеше към широко сухо речно корито. Долу седяха на конете си двама съгледвачи от втора армия с гръб към него. Пред тях десетина риви се придвижваха пешком през нещо като поле от кости. Огромни кости. Уискиджък цъкна на коня и го подкара бавно по каменния сипей. Очите му се задържаха на пръснатите кости. Сред тях проблясваха масивни железни мечове, потрошени брони и шлемове със странна форма. Успя да зърне дълги зейнали челюсти, като на влечуго и проядени зъби. По някой от пръснатите скелети все още се виждаше полепнала сива кожа. След като се спусна долу, подкара към най-близкия съгледвач. Мъжът отдаде чест. Сър, ривите са притеснени нещо. Не мога да разбера за какво си говорят. Изглежда, са били десетина от демоните. Онова, дето ги е разкъсало така, е било много зло. Ривите може да са разбрали и нещо повече, вижте ги как ситнят между труповете. Уискиджак кимна, слезе от седлото и нареди. Наблюдавайте. Знаеше много добре, че правят точно това, но просто изпита нужда да каже нещо. От бойното поле лъхтеше на ужас, стар и в същото време нов, и, още по-обезпокоителното, във въздуха имаше някаква особена напрегнатост, характерна обикновено за първия миг след битката.
сгъстена тишина, надигнала се, но сякаш все още не олегнала след жестокия грохот и крясъци, сякаш някак все още тръпне. Приближи се до ривите и пръснатите кости. Племенните съгледвачи наистина изглеждаха оплашени и объркани. Мъртви вълци. Две следи, дирите тежки и леки, в същото време по-широки от педета ми. Големи. Големи мъртви вълци. Но без кръв, нали? Вони на гробна могила. Прах от черен камък. Щипе. Лъщи под мишниците. Кожата. Парчета черно стъкло. Обсидиан. Далече от юг. Югозапад. Или далече от север, отвъд платото Ледерон. Не, не. Не виждам червено или кафяво. Ледеронският обсидиан има жилки с цвят като дърво. Този е от Морн. Ако изобщо е от този свят. Демоните са тука, нали? От тоя свят. В този свят. Мирише на гробница. Но и на лед мирише във въздуха, като вятър от тундра. На замръзнал торф мирише. Тая вълча диря, убийците. Съгледвачи риви при мен, ако обичате. Вдигнаха глави и извърнаха лица. Мълчание. Искам да чуя доклад. Веднага. Кой от вас командва отделението? Спогледаха се, после единият свира мене. Аз говоря дару, дето използваш. По-добре от други, тъй че за това, дето искаш. Аз. Добре. Продължи. Младият риви отметна плитките на мазната си коса и махна широко към костите. Немрящи демони. В броня с мечове вместо ръце. Дошли са от югоизток, повече изток, отколкото юг. Намръщи се малко попресилено. Пострадали. Подгонени. Бяга. Подкарани като бедерин, насам натам, тича, тихи преследвачи, четири краки и търпеливи. Големи немрящи вълци. Два пъти по-големи от местни вълци в тази равнина. Да. Лицето му се проясни, все едно, че го осени нещо. Те като призрачни бегачи в наши легенди. Когато най-стари шамани и шаманки сънуват най-далечните си сънища, виждат вълците. Винаги отдалече, винаги бяга, всички призрачни, освен водач, който изглежда от плът и с живот в очите. Да ги видиш, голямо щастие, добра поличба, щото в бягането им има радост. Само дето вече бягат само в сънищата на вещиците и вещерите ви, казва Иски Джак. А това бягане тук е доста по-смъртоносно. На лов са били? Казах, че тия вълци приличат на уния в сънищата. Не казах, че са уния от сънищата. Лицето му стана сурово, очите, очи на хладнокръвен убиец. Лов. Подкарали са плячката до тук, до техния капан. После ги унищожили. Битка на немрящи. Демоните са от могили далече на юг. Вълците са от прахта на северните ветрове на зимата. Благодаря. Ривският начин на разказване, драматично и изразително, му беше разкрил много добре какво се бе разиграло наскоро в тази долина. От главната колона се приближиха нови ездачи и той се обърна. Трима. Корлът, Силвърфукс и Дароджистанецът, Круппе, последният подскачаше и се клатушкаше на мулето си. А то напираше сковано на късите си крака да догони яздещите на коне две жени. Тревожните му викове отекнаха в тясната долина. Да. Командирът се обърна рязко и изгледа с присвити очи водача на ривските съгледвачи, който беше зяпнал към идващите ездачи. Моля. Риви сви безизразно рамене и не отвърна нищо.
скалният сипе и принуди новодошлите да забавят, освен Круппе, който се заклати напред-назад, щом мулето полетя надолу по склона. Животното успя някак да се задържи на крака, профуча по край слисаната корлат и смеещата се Силвърфокс, а като стигна на равното, забави бесния си галоп и затича в тръска му уиски джак, гордо вдигнало глава и штръкнали уши. Круппе, от своя страна, беше прегърнал шията на животното, стиснал очи, са зачервено и плувнало в пот лице. Терор! Истена той. Битка на воли. Круппе си намери майстора с този безмозъчен звяр. Да, победен е той. О, спестете ми! Мулето спря. Можеш вече да слезеш, каза Уиски Джак. Круппе отвори очи, огледа се и бавно се изправи. Разтреперан, извади от единия си ръка в кърпа. Естествено, след като се погрижихме за главата на тази твар, Круппе сега ще предложи същата услуга на себе си. Замълча, докато изтрие челото си, после се изниза от седлото и стъпи долу с тежка въздишка. А, ето ги двете мързеливки, дето ядат пръха на Круппе. Радвам се, че можахте да се справите, мили дами. Чудесен ден за малко тръщче, а? Силвър Фокс беше престанала да се смее, навъсените й очи оглеждаха пръснатите кости. Гуглата да ме вземе дано. Тази козина наистина се превръща в част от нея. Уиски Джак тръсна глава, извърна очи и срещна твърдия, леко ироничен поглед на Корлат. Но, о, бледнее тя пред тази тайст Анди. Проклятие, старче, не мисли за предните нощи. Не прегръщай това чудо толкова силно, да не изтръгнеш живота от него. Съгледвачите, обясни той на двете жени, са се натъкнали на бойно поле. Къче инче мале, каза Корлат и заоглежда костите. Ловците на Каел, за щастие немрящи, вместо с оживяла плът. Явно не са толкова бързи като някога. Все пак, да ги разкъсат така. Талан ай, промълви Силвър Фукс. Заради тях съм дошла. Уиски Джак и изгледа. Какво значи това? Тя свира мене. Да се погрижа за себе си, командире. Всички се приближаваме. Вие към вашия обсаден град, аз към съдбата, заради която се родих. Сливането. Тази напаст за света. Все пак, добави тя, след като се смъкна от седлото и закрачи между костите, има и нещо добро. Най-хубавият от всички дарове. Тала най. Замълча и вятърът разроши сребристата лисича козина на раменете й. После отново прошепна. Таланай. Круппе тръпне, когато ги нарече така, ах! Боговете дано благословят тази дива красота сред този пуст и мрачен пейзаж, от който звездни сънища тъй смътни са от време натежали, че са като реки дъга в небето. Замълча и примига към другите. Сладък сън, в който се тъй скрита поезия, потокът на несвързаното, тъй гладък, че изглежда свързано. Нали? Круппе, не съм точно човекът, който си пада по твоите абстракции, уви, израмжал Уиски Джак. Разбира се, груб и безцеремонен войнико, както кажеш. Но чакай, дали не съзира Круппе в очите ти известен. Устрем. Въздухът буквално пръщи от угроза. Нима ще ме уверявате, че ви липсва чувствителност за това, малазанецо. Не, не казвайте нищо, истината се тъй в твърдия ви поглед и в тази ръка в метална ръкавица, чието пръсти леко се свиват около дръжката на меча ви. Уиски Джак не можеше да отрече, че бе настръхнал. Озърна се, увери се, че ривите също така са застанали на штрек, както и двамата малазански съгледвачи, които оглеждаха билата на околните хълмове. Какво идва? Прошепна Корлат. Дарът,
отвърна Круппе с блажена усмивка и очите му се спряха на Силвър Фокс. Уиски Джак проследи погледа му и я видя, така подобна на Татърсейл, застанала с гръб към тях и вдигнала високо ръце. Тъла най се появиха в сухото корито, по склоновете и билата на околните хълмове. Хиляди. Пепеляво-сиво, спластена козина, черни рамене, гърла с цвета на дъждовни облаци, дебели опашки, на черни и сребристи шарки. Други бяха кафяви, с цвета на изгнило, ронещо се дърво, избеляло по гърлото и корема. Вълци, високи, мършеви, с очи като забулени в сенки дълбоки ями. Огромните дълги муцуни до една се бяха извърнали към Силвър Фокс. Тя погледна през рамо и премрежените й очи се спряха на Уиски Джак. Усмихна се. Моят ескорт. Командирът я зяпна стъписано. Толкова много прилича на Татърсейл. Тя е и не е. Ескорт, казва, но виждам в това нещо много повече. И погледът ти ми подсказва, че го знае. Вече го съзнава напълно. Ескорт и лична охрана. Силвър Фокс може би вече няма нужда от нас. И след като вече няма нужда да я пазим, свободна е да прави каквото пожелае. Леден вятър сякаш повя в ума на Уиски Джак. Богове, ами ако Калор е бил прав през цялото време? Ако сме пропуснали шанса си, изсумтя тихо и тръсна глава да прогони лошите мисли. Не, ние вече и показахме верността си, когато беше най-важно, когато беше най-слаба. Татърсейл не би забравила това. Толкова е тя и не е. Най-чил, разкъсана с измяна. Тайсхрен ли мрази още отломката от душата й? Или империята на Малазан и всеки син и дъщеря от нейната кръв? Или оногова, с когото бе призована да влезе в бой? Аномандър Рейк и следователно Каладан Брут. Ривите, баргастите, дали не иска да им отмъсти? Круппе се окашля. И при това чудесен ескорт, миличка. Стряскащ за твоите врагове, вдъхващ кураж на верните ти приятели. Очаровани сме, като виждаме колко ти е добре, колко дълбоко си очарована от тези мълчаливи, неподвижни таланай. Толкова добре възпитани паленца, Круппе е впечатлен неизразимо, думи няма той, нито жестове, направо не знае как да реагира подобаващо. Стига само случаят да е такъв, промърмори Корлът, после се обърна към Уиски Джак хладно и професионално. Командире, отивам да докладвам на пълководците ни. Корлът, прекъсна я Силвър Фокс, прости ми, че не те попитах по-рано, но кога за последен път видя майка ми? Тази сутрин, отвърна Тайст Анди. Вече не може да върви и такова е състоянието и вече почти от седмица. Изнемощява от ден на ден, Силвър Фокс. Може би, ако дойдеш да я видиш. Не е необходимо, отвърна загърнатата с лисича кожа жена. Кой се грижи в момента за нея? Съветник Кол и онзи дароджистанец, Мурилю. Най-верните приятели на Круппе, Круппе ви уверява всички. Тя е в пълна безопасност с тях. Положението, заяви мрачно Силвър Фокс, скоро ще стане. Напрегнато. А до сега какво беше, жено? Калор дебне сянката ти като лешоят, изненадан съм, че този път те оставил да се отдалечиш. Освен ако не се е скрил от другата страна на най-близкия хълм. Искаш ли нещо от мен, Силвър Фокс? Попита Корлът. Тя видимо се стегна. Да. Някой от твоите да пазят майка ми. Тайст Анди се намръщи. Човек би помислил, че при толкова много пазачи ще можеш да заделиш няколко. Боя се, че няма да позволи да се приближат до нея. Тя има кошмари. Съжалявам, но трябва да се постарая Талан, ай да стоят на страна от нея и сетивата й.
може да изглежда крехка и безсилна, но точно това у нея е в състояние да отблъсне таланай. Ще направиш ли каквото те помолих? Разбира се, Силвър Фукс. След като Корлът обърна коня си и пое нагоре по склона, Силвър Фукс се обърна към Круппе. Е, дароджистанецо, доволен ли си до тук? Да, прескъпа. Не го каза с обичайния си тон, а глухо издържано. Доволен. От какво? Ще издържи ли според теб? Круппе свира мене. Ще видим, нали? Круппе и вярва. Достатъчно и за двама ни. Дебелакът се усмихна. Естествено. Силвър Фокс въздъхна. Хубаво. За това нещо се осланям изцяло на теб, знаеш ли. Краката на Круппе са като каменни стълбове. Допирът ти е тъй лек, че ще мине незабелязано за предостойната ми особа. Скъпа, шумът на нови приближаващи се конници те тласка към спешно решение. Какво ще позволиш да бъде видяно от тези, които идат насам? Нищо за сега, отвърна жената. И вдигна отново ръце. Таалан Ай се върнаха в пръста, от която се бяха вдигнали. Уиски Джак изпъшка тихо. Твърде много бяха загадките, мътещи се в двете армии, тайни, които сякаш таяха закана за някакво разтърсващо откровение. И сигурно доста ярко, при това чувстваше се притеснен. Бързия Бенда беше тука поне. Гуглата ми е свидетел, да знаех поне какво става с него, изпаран, изпод палвачите на мостове. Дали са успели? Дали всички не са мъртви вече, с набучени черепи по коловете около баргастките станове? Авангардът на походната колона излезе на билото и спря в раздърпан строй. Уиски Джак се метна на седлото и подкара към войниците. Калор, яхнал мършев сив кон, съзнателно се беше дръпнал в страни от другите. Избелялото му сиво на метало беше загърнато плътно около широките му, покрити с броня рамене. Сенките правеха бръчките по древното му лице още по-дълбоки. Вятърът развяваше спластените кичури на сивата му коса. Погледът на Уиски Джак се задържа за миг върху него, преценяващо, после той подкара към другите. Брут и Дужек бяха един до друг. Вдясно от бойния главатар стоеше командирът на конната охрана Харлочел. Вляво от малазанеца беше знаменосеца Тартантус. Там беше и Харадас от търговска гилдия Тригали и естествено Корлът. Никой не говореше. После Дужек кимна и израмжа. Корлът ни описа какво са намерили съгледвачите. Имаш ли да добавиш нещо? Уиски Джак погледна към жената Тайст Анди, но лицето й беше непроницаемо. Той поклати глава. Не, върховен и умрук. Корлът и родствениците й знаят за тези кърчинче, мале повече от всички нас, долу има цяла камара пръснати кости, разни оръжия и броня. Лично аз не можах да ги идентифицирам. Ривите са убедени, че са немрящи. За щастие на всички ни, намеси се Калор. Не съм чак толкова несведущ за тези същества, колкото останалите от вас, като изключим Корлът. Освен това се чувствам необичайно. Словоохотлив. Така. Останки от цивилизацията на Къчейн, че Малле може да се намерят буквално на всеки континент на този свят. Всъщност, в старата ми империя, Джакуруко, техните странни механизми запълваха ями и дупки в земята. Колчем копнеха поданиците ми под повърхността, все намираха такива конструкти. Намерени бяха и гробни могили. Учени проведоха грижливо изследване на техните съдържания. Желаете ли да чуете описание на техните заключения, или може би ви отекчавам? Продължавай, провлече Каладан. Великолепно.
Тук може би има повече разум, отколкото съм допускал преди. Зверовете, изглежда, са от рода на влечугите, способни са да предават на своите потомци специфични таланти. Онези, които Тайст Анди нарече ловци на Кеел, например, са били родени за войни. В долината долу има техни немрящи версии, нали? Нямат длани, а мечове на тяхно място, неизвестно как запоени за самите кости на ръцете под лактите. Къчинче мале са били матриархални, матрилинейни. Както една пчелна популация има своята кралица, така е било и при тези зверове. Тя е родилката, майката на всяко дете. А в тази кралица майка се съдържа магическият капацитет на цялото семейство. Мощ, пред която днешните богове бледнеят. Мощ, която е спирала древните богове да стъпват на този свят. И ако не е било самоунищожението на Къчинче Мале, те щяха да са неоспоримите му владетели до ден днешен. Самоунищожение, повтори Корлът и изгледа Калор с присвити очи. Интересен детайл. Бихте ли обяснили? Разбира се. Сред намерените хроники, след като бе дешифриран езикът, този подвиг сам по себе си е достоен за дълъг монолог, но като виждам как помръдвате в седлата си като нетърпеливи деца, ще ви спестя разказа. Та значи от тези хроники се разбра, че тези матрони, всяка от които властвала над популация с размерите на днешен град, се събрали, за да уредят различните си амбиции. Какво точно са търсели, освен неизмеримата сила, която без друго притежавали, не е съвсем ясно. Но пък нужни ли са някакви разумни причини, когато властва амбицията? Достатъчно е да се каже, че те са възкресили древна порода, върната от забвението от кралиците майки, по-примитивна версия на самите Къчайн Чемале. По липса на по-добро име моите учени на времето ги нарекоха късопашатковци. Уиски Джак не откъсваше очи от Корлът и само той забеляза как тя се вкучени. Чу зад себе си Силвър Фукс и Крупе, изкачваха се по склона. По единствената причина, продължи сухо и монотонно Калор, че физически те се различавали от Къчинче Мале по това, че имали къси дебели опашки, вместо нормалните дълги и тънки. Това ги правило не толкова бързи, по-скоро изправени, пригодени за света и цивилизацията, към която принадлежали първоначално. Уви, тези нови деца се оказали не толкова послушни, колкото майките били свикнали да очакват от своето потомство. По-точно, късоопашатковците не били склонни да отстъпват и да сливат магическите си таланти с майчетата си. Резултатът бил гражданска война и магиите, които се развихрили, били апокалиптични. За да оценим степента на отчаянието, обзело матроните, е достатъчно да попътува човек на юг от този континент до мястото, наречено Морн. Разривът, промълви Корлът и кимна. Усмивката на Калор беше смразяваща. Тя се опитала да обоздае силата на самия портал, но не на портал на най-обикновен лабиринт. О, не, решила да отвори портала, водещ към самото селение на хаоса. Каква надменност да си помисли, че може да контролира, ред да наложи над такова нещо. Замълча, сякаш премисляше собствените си думи, след което се изсмя. О, има един-два горчиви урока в този разказ, не мислите ли? И е по-добре да се върнем на настоящето, изпрахтя Каладан Брут. Значи в долината имаме немрящи ловци и на Каел. Въпросът, който следва да задам, е, какво търсят тук? Използвани са. Очите на всички се приковаха в Силвър Фукс, която стоеше пред коня си, стиснала юздите. Не ми звучи добре, израмжа Дужек. Използвани са, повтори Силвър Фукс. От пророка на Паньон. Невъзможно, отсече Калор. Само матрона на Къчайнче Мале би могла да командва ловци на Каел, дори да са немрящи. В такъв случай, изглежда, че имаме повече от един враг, каза Корлът.
Пророкът на Паньон си има съюзник. Дужек се наведе от седлото и се изплю. За такова нещо и намек нямаше. И все пак, прекъсна го Силвър Фукс, доказателството е пред нас, долу в долината. Една матрона не може да ражда потомство без семето на живи машкари, заяви Калор. Следователно, след като са унищожени всички ловци на КЛ, остава ни един враг по-малко. Брут се обърна и го изгледа с присвити като цепки очи. Лесно е за преглъщане това разкритие. Калор свира мене. Но пред нас стои и друга истина, продължи бойният главатар. За унищожението на ловците на КЛ. Явно някой го прави вместо нас. Мълчание. После, бавно, очите на всички отново се приковаха в Силвър Фукс. Тя се усмихна. Казах ви преди известно време, че на всички ви ще ви трябва помощ. Талан имас, изръмжа Калор. В такъв случай обясни ни, кучко, защо ще се занимават с качанче, мале? Не са ли джагатите заклетите им врагове? Защо ще се възлага нов на немрящите ти следовници? Защо ти и твоите талан имас се включихте в тази война, жено,